Сънуването успокояващ болсам. Казват, че времето лекува всички рани. Преди няколко години реших да проверя научно тази вековна мъдрост, тъй като се чудех дали не се нуждае от поправка. Може би не времето лекуваше всички рани, а времето прекарано в сън с сънища. Развивах теория, основана на съчетаните модели на мозъчната активност и мозъчната неврохимия на бдосъня, и от тази теория се роди специфична прогноза. Сънуването по време на бдосън предлага форма на нощна терапия. Тоест, сънуването в фаза на бдосън отнема болезненото жило на трудните, дори травматични емоционални събития, които сте преживели през деня, предлагайки емоционална развръзка, когато се събудите на другата сутрин. В сърцевината на тази теория беше една удивителна промяна в химичния коктейл на мозъка ви, която настъпва по време на бдосъня. Концентрациите на ключово вещество, свързано с стреса и наречено норадреналин, напълно биват изолирани от мозъка ви, когато навлезете в тази фаза на съня със сънуване. Всъщност, досънят е единственото време през 24-часовия период, когато мозъкът ви е напълно лишен от тази пораждаща тревожност молекула. Норадреналинът, познат също и като норепинефрин, е мозъчният еквивалент на едно вещество в тялото, което вече познавате и сте усещали ефекта от него Адреналина, епинефрина Предишни магнитно-резонансни томографски изследвания бяха установили, че ключови структури, свързани с емоциите и паметта се реактивират по време на бдосъня, докато сънуваме Амигдалата и свързаните с емоциите области в мозъчната кора, както и ключовият център за запаметяване Хипокампусът това не е само подсказваше, че свързаната с емоциите обработка на спомените е възможна, ако не и е вероятна, в състояние на сънуване. А сега вече разбирахме и че тази реактивация на емоционалната памет се случва в мозък, освободен от ключово вещество, свързано с стреса. По тази причина се зачудих дали мозъкът по време на бдосъня не преработва запаметени тревожни преживявания и теми в тази успокоена по неврохимичен начин, с нисък норадреналин. Безопасна среда на сънуващия мозък. Дали състоянието на бдосън не е перфектно замислен нощен, успокояващ бълсам, който премахва емоционалните остри ръбове на нашия ежедневен живот, от всичко, което невробиологията и неврофизиологията ни. Ми, говореха, изглеждаше точно така. И ако беше вярно, би трябвало да се събуждаме, чувствайки се по-добре по отношение на стресиращите събития от предишния, предишните дни. Това беше теорията на нощната терапия. Тя гласеше, че процесът на сънуване по време на бдосън постига две цели от основно значение. Едно – сън с цел запомняне на подробностите от онези ценни, забележителни преживявания, интегрирайки ги с съществуващите ни познания и поставяйки ги в автобиографична перспектива – но и две сън с цел забравяне или избледняване на вътрешния болезнен емоционален товар, който преди това е обвивал тези спомени. Ако това се окажеше вярно, то би подсказвало, че състоянието на сънуване поддържа някаква форма на интроспективен преглед на живота с терапевтична цел. Върнете се назад към детството си и се опитайте да си припомните някои от най-ярките спомени, които имате. Ще забележите, че почти всички те са спомени от емоционално естество. Вероятно някое особено плашещо преживяване, при което сте били разделени от родителите си или почти ви е ударила кола на улицата. Забележете също и, че това, което си спомняте от тези детайлни събития, вече не е придружавано от същата степен на емоционалност, която е присъствала по време на преживяването. Не сте забравили спомена, но сте отхвърлили емоционалната му натовареност. Или поне значителна част от нея. Можете с точност да съживите спомена, но не преживявате отново същата вътрешна реакция, която е присъствала и се е запечатала у вас по време на случката. Според теорията, ние трябва да благодарим на сънуването по време на бдосън за това успокоително избледняване на емоциите, свързани с преживяванията. Чрез терапевтичната си работа нощем, Бдосънят изпълнява елегантния номер да отделя горчивата емоционална кора от богатия на информация плод. По тази причина можем да се учим и да си спомняме по полезен начин забележителни житейски събития, без да се огъваме под емоционалния багаж, с който тези болезнени преживявания първоначално са били натоварени. Аз реално твърдях, че ако Бдосънят не изпълняваше тази операция, всички ние бихме останали в състояние на хронична тревожност в мрежите на нашата автобиографична памет. Всеки път, когато си спомним нещо, открояващо се. В ума ни щяха да се връщат не само подробности от спомена, но и бихме съживявали същия стресов емоционален товар отново и отново. Възоснова на уникалната си мозъчна активност и химичния си състав в фазата на сънуването, по време на бдосъня ни помага да избегнем това. Това беше теорията, това бяха предположенията. След това дойде експерименталният тест, резултатите от който щяха да са първата стъпка към опровергаването или подкрепенето и на двете. Събрахме няколко здрави млади хора и произволно ги разпределихме в две групи. Всяка група разгледа набор от емоционални изображения, докато беше във вътрешността на магнитно-резонансен томограф, докато ние измервахме емоционалната им мозъчна реактивност. После, 12 часа по-късно, Участниците бяха поставени обратно в томографа и отново им представихме същите емоционални изображения, извиквайки спомените им, докато отново измервахме емоционалната им мозъчна реактивност. По време на тези две сесии, разделени от 12 часов период, участниците също така оцениха колко силна емоция са изпитвали в отговор на всяко изображение. Важното беше, че половината от участниците разглеждаха изображенията сутринта и после отново вечерта. Като бяха будни междувременно. Другата половина от участниците разгледа изображенията вечерта и отново на следващата сутрин, след цяла нощ сън. По този начин можехме да измерим какво обективно ни казват мозъците им с помощта на магнитно-резонансния томограф, а освен това и какво самите участници субективно чувстват относно повторното преживяване на опитностите, когато са разполагали с цяла нощ сън или пък не, тези, които бяха спали между двете сесии свидетелстваха за значително намаляване на силата на емоцията, която са чувствали в отговор на повторното разглеждане на изображенията. В добавка, резултатите от томографа показаха голямо и значимо намаляване на реактивността в амигдалата, емоционалния център на мозъка, който поражда болезнени чувства. Освен това, след сън отново имаше ангажиране на рационалния префронтален кортекс на мозъка, който помагаше да се поддържа буферен възпиращ ефект върху емоционалните реакции. Напротив, тези, които останаха будни през деня, без шанс да поспят и да смелят тези преживявания, не показаха подобно избледняване на емоционалната реактивност с времето. Дълбоките им емоционални мозъчни реакции бяха също толкова силни и негативни, ако не и повече, при второто разглеждане в сравнение с първото, и в добавка свидетелстваха, че повторното преживяване на болезнените чувства. Е било със сходна сила. Тъй като бяхме записали съня на всеки от участниците през нощта между двете тестови сесии, можехме да отговорим и на един следващ въпрос. Дали има нещо свързано с типа и качеството на съня на човека, което може да прогнозира доколко успешен ще е сънят за постигането на емоционален покой на следващия ден? Както теорията предполагаше, това беше състоянието на сънуване по време на бдосъня и специфичните модели на електрическа активност, които отразяваха намаляването на свързаната с стреса мозъчна химия по време на етапа, свързан с сънуването, което определяше успеха на нощната терапия при един или друг човек. Следователно, не просто времето само по себе си лекуваше всички рани, а времето прекарано в сън с сънища осигуряваше емоционална отеха. Да спим може би е равнозначно на това да се излекуваме. Сънят и по-специално бдосънят – явно беше необходим, за да лекуваме емоционалните си рани. Но дали именно актът на сънуване по време на бдосъня и дори сънуването на самите емоционални събития бяха необходими, за да постигнем успокоение и да опазим ума си от лапите на тревожността и реактивната депресия? Това беше въпросът, който доктор Розалинд Картрейт от университета Ръж в Чикаго елегантно изследва чрез работата си с клиничните си пациенти. Картрейт, която според мен е също толкова значим пионер в изследванията на сънищата, колкото и Зигмунд Фройд, решила да изследва съдържанието на сънищата на хора, които показвали признаци на депресия, като последица от невероятно тежки емоционални преживявания, като например опустошителни разриви в отношенията и изпълнени с враждебност разводи. Точно около времето на емоционалната травма, тя започнала да събира разкази за сънищата им всяка нощ и ги пресявала, търсейки ясни знаци за същите емоционални теми, появяващи се в сънния им живот които да са свързани с будния им живот. После Картрейт провела, проследяващи прегледи до година по-късно, определяйки дали депресията и тревожността на пациентите, причинени от емоционалната травма, са излекувани или продължават да ги измъчват. В серия от публикации, които все още продължавам да препрочитам с възхищение и до днес, Картрейт демонстрира, че само за онези пациенти, които несъмнено сънували за болезнените преживявания по времето на събитията и постигнали клинично доказано излекуване от отчаянието си, възстановявайки се психически година по-късно, било доказано, че не страдат от никаква идентифицируема депресия. Онези, които сънували, но не и за самото болезнено преживяване, не успели да преодолеят случилото се, а силното, упорито подводно течение на депресията продължавало да ги дърпа надолу. Картрейт била доказала, че по отношение на излекуването на емоционалното ви минало не е достатъчно да имате бдосън, бил той дори и с най-общи сънища. Нейните пациенти се нуждаели от бдосън с сънища, но от много специфичен вид. Такива, които включвали сънуване изключително за емоционалните теми и усещания, свързани с травмата от будния живот. Само тази форма на сънуване със специфично съдържание успявала да постигне клинична ремисия и да предложи емоционално разрешение на травмата на пациентите, позволявайки им да продължат напред към ново емоционално бъдеще, без да остават роби на травматичното си минало. Данните на Картрейт предложиха допълнително психологическо потвърждение на нашата биологична теория за нощната терапия, но беше нужна една случайна среща на конференция в един мразовит съботен ден в Сиатъл, преди моите собствени първоначални проучвания и теория да извършат прехода от лабораторията към реалните пациенти, помагайки им да се справят с инвалидизиращото психиатрично заболяване на посттравматичното стресово разстройство – ПТСР. Пациентите с ПТСР, които често са военни ветерани, се затрудняват да се възстановят от ужасяващи травматични преживявания. Често биват измъчвани от проблясъци на натрапчиви спомени денем и страдат от повтарящи се кошмари. Зачудих се дали механизмът на досъня за нощна терапия, който открихме у здравите ни дивиди, не се е увредил при хората, страдащи от ПТСР, и следователно е станал неспособен да им помогне да се справят ефективно с травматичните си спомени. Когато военен ветеран страда от проблясък, породен, да речем, от гърмящ ауспух на кола, той може да преживее отново цялото вътрешно травматично преживяване. Това ми подсказа, че емоцията не е била правилно отделена от травматичния спомен по време на сън. Ако разговаряте с пациенти с ПТСР в клиниката, те често ще ви кажат, че просто не са в състояние да преодолеят преживяването. Отчасти те описват мозък, който не е детоксикирал спомена за травмата, отделяйки го от емоцията, така че всеки път, когато споменът бива преживяван отново, проблясъкът се преживява и емоцията, която не е била премахната ефективно. Вече знаехме, че сънят, особено досънят на пациентите, страдащи от ПТСР, е нарушен. Също така имаше доказателства, подсказващи, че нервната система на пациентите с ПТСР секретира по-високи от нормалните нива на норадреналин. Надграждайки теорията ни за нощната терапия на сънуването в състояние на бдосън и новооткритите данни, които я подкрепеха, аз написах последваща теория, която прилага модела към ПТСР. Теорията предполагаше, че допринасящ механизъм за ПТСР са е изключително високите нива на норадреналин в мозъка, които блокират способността на тези пациенти да навлязат в нормална фаза на сънуване по време на бдосаня и да я поддържат. Като последица нощем мозъкът им не може да отдели емоцията от травматичния спомен, тъй като средата е твърде наситена с стресови вещества. Но най-голямо предизвикателство за мен бяха повтарящите се кошмари. За които свидетелстваха пациентите с ПТСР, симптом, който е толкова надежден, че е част от списъка с симптоми, необходими за диагностициране на състоянието. Ако мозъкът не може да отдели емоцията от спомена през първата нощ, следваща травматичното преживяване, според теорията, ще има повторен опит за отделянето и от спомена на втората нощ, тъй като силата на емоционалния маркер, асоцииран с спомена, си остава твърде голяма. Ако процесът се провали за втори път, същият опит ще продължи да се повтаря на следващата нощ и на следващата като счупена плоча. Изглежда точно това се случваше с повтарящите се кошмари на травматичното преживяване при пациентите с ПТСР. Появи се прогноза, която можеше да бъде проверена чрез тест. Ако можех да намаля нивата на норадреналина в мозъка на пациенти с ПТСР по време на сън, възстановявайки по този начин правилната химична среда, за да може сънят да извърши терапевтичната си работа по отношение на травмата, тогава би трябвало да мога да възстановя по-здравословния и качествен досън. Заедно с това, възстановено качество на бдосъня би трябвало да настъпи и подобрение в клиничните симптоми на ПТСР. А освен това, и намаляване на частотата на болезнените повтарящи се кошмари. Това беше научна теория в търсене на клинични доказателства. Тогава изневиделица настъпи и едно щастливо стечение на обстоятелствата. Скоро след публикуването на теоретичния ми доклад се запознах с доктор Мари Раскинд, забележителен лекар, който работеше в болница към Министерството по въпросите на ветераните на САЩ в района на Сиатъл. И двамата представяхме резултатите от изследванията си на конференция в Сиатъл и по това време никой от нас нямаше представа за новите научни данни на другия. Раскинд – висок мъж с благ поглед, чието обезоръжаващо спокойно, духовито поведение контрастира с впечатляващата му клинична проницателност, е изтъкната фигура в изследванията в областта на ПТСР и болестта на Алцхаймер. На конференцията Раскинд представи скорошни резултати, които бяха объркващи за него. В своята клиника за лечение на ПТСР Раскинд Лекувал пациентите си, военни ветерани, с генерично лекарство, наречено празозин, за да се справи с високото им кръвно налягане. Лекарството било до някъде ефективно за намаляването на кръвното налягане в тялото, но Раскинт установил, че от него има много по-сериозна, но въпреки това напълно неочаквана полза по отношение на мозъка то облегчавало повтарящите се кошмари на неговите пациенти с ПТСР. След само няколко седмици лечение пациентите му се връщали в клиниката и с изумление споделяли неща като «Докторе, много е странно, но в сънищата ми вече ги няма онези кошмарни проблясъци. Чувствам се по-добре и не се страхувам толкова да заспивам нощем, Оказва се, че лекарството празозин, което Раскинт предписвал просто за да намали кръвното налягане, има и непредвидения страничен ефект да потиска норадреналина в мозъка. Раскинт, по възхитителен и непреднамерен начин, беше провел експеримента, който аз самият се опитвах да съчиня. Той беше породил точно това неврохимично състояние – намаляване на ненормално високите концентрации на свързания с стреса норадреналин в мозъка по време на бдосън което е липсвало толкова дълго време от тези пациенти с ПТСР. Празозинът постепенно намаляваше вредния прилив на норадреналин в мозъка, предоставяйки на тези пациенти по-здравословно качество на бдосъня. С здравословния бдосън дошло и намаляването на клиничните симптоми на пациентите, и което било от критично значение – намаляването на частотата на техните повтарящи се кошмари. Двамата с Раскинт – Продължихме комуникацията си и научните си дискусии през цялата конференция. През следващите месеци той посети моята лаборатория в Калифорнийския университет в Бъркли и разговаряхме цял ден и по време на вечерята относно моя невробиологичен модел на нощната емоционална терапия и как той изглежда, перфектно обясняваше неговите клинични находки за празозина. Това бяха разговори, от които косата на тила ти настръхва може би най-завладяващите, които съм имал в цялата си кариера. Основната научна теория вече не си търсеше клинично потвърждение. Двете се бяха открили взаимно в един дъждовен ден в Сиатъл. След като взаимно се информирахме относно работата си, изтъпихме на здравата основа на проучванията на Раскинд, както и на вече няколкото мащабни, независими клинични проучвания, Празозинът стана официално одобреното лекарство от Министерството по въпросите на ветераните за лечение на повтарящите се травматични кошмари и от тогава насам получи одобрение от Агенцията за контрола на храните и лекарствата за същата цел. Предстои да се отговори на още много въпроси, включително да се извърши по-независимо повтаряне на резултатите при други типове травми, като например сексуалното и друг вид насилие. То също така не е перфектното лекарство поради страничните ефекти при по-високи дози, и не всеки човек реагира на лечението еднакво успешно, но това поне е някакво начало. Сега имаме научно обосновано обяснение на една от функциите на бдосъня и при същия му процес на сънуване, и въз основа на това знание сме предприели първите стъпки към лекуването на мъчителното и инвалидизиращо състояние на ПТСР. То също така може да отключи и други пътища на лечение във връзка с съня и с други психични заболявания, включително депресията. Сънуване за декодиране на будните преживявания. Точно когато си помислих, че досънят е разкрил всичко, което може да даде от себе си за нашето психично здраве в светлината на прожекторите се появи второ емоционално преимущество за мозъка, осигурявано от бдосания, при това такова, което може да е по-релевантно за оцеляването. Точното разчитане на израженията и емоциите по лицата е предпоставка за това да бъдете функционално човешко същество а всъщност и функционален виш примат от повечето други видове. Лицевите изражения представляват едни от най-важните сигнали в нашата среда. Те предават емоционалното състояние и намеренията на човека и ако ги интерпретираме правилно, на свой ред, влияят върху поведението ни. Има области в мозъка ви, чиято работа е да разчитат и декодират да естеството и смисъла на емоционалните сигнали, особено на лицевите и това е точно същият жизнено важен набор от мозъчни области или мрежа, който бдосънят рекалибрира нощем. В тази различна и допълнителна роля можем да мислим за бдосъня като за майстор акордьор, който настройва емоционалния инструментариум на мозъка нощем, за да звучи абсолютно вярно. Така че, когато се събудите на другата сутрин, да можете да различавате с точност явни и прикрити микроизражения. Лишете даден човек от фазата на сънуване по време на бдосъня и емоционалната настройка на мозъка губи абсолютната си прецизност. Подобно на разглеждане на изображение през заскрежено стъкло или на разфокусирана снимка, гладният за сънища мозък не може правилно да декодира лицевите изражения и изкривява смисъла им. Започвате да бъркате приятелите с врагове. Ние направихме това откритие, Действайки последния начин. В лабораторията ми дойдоха участници и спаха през цялата нощ. На другата сутрин им показахме множество снимки на лицето на определен човек. Но нито една от снимките не беше еднаква с друга. Вместо това лицевото изражение на въпросния човек постепенно варираше на различните снимки, променяйки се от приятелско, с лека усмивка, успокоителен поглед и отзивчив вид до все по-сурово и заплашително свити устни вежди. И заплашителен поглед. Всяка снимка на този човек беше леко по-различна от съседните по отношение на емоционалната градация, и в поредица от десетки снимки се изразяваше пълният спектър на настройката му от много общителна, приятелска, до силно антисоциална, враждебна. Участниците разгледаха израженията в произволен ред, докато сканирахме мозъците им с магнитно-резонансен томограф и оцениха доколко приятелски или заплашителни бяха израженията. Резултатите от томографа ни позволиха да измерим как мозъците им интерпретираха и разграничаваха с точност заплашителните лицеви изражения от приятелските, след като бяха спали през цялата нощ. Всички участници повториха същия експеримент, но този път ги лишихме от сън, включително и от критично важния етап на Половината от участниците преминаха първо през сесията в състояние на лишаване от сън, последвана от сесията, при която се бяха наспали, а другата половина. Обратно. При всяка сесия на снимките присъстваше различен човек, така че нямаше спомен за повторение. След като бяха спали цяла нощ, което включваше и фази на бдосън, участниците демонстрираха впечатляващо точна преценка при разпознаването на кривата на емоционалните изражения, която наподобяваше по форма разтворено Пето римско. Когато навигираха сред изобилието от лицеви изражения, които им показвахме във вътрешността на томографа, мозъците им нямаха проблем пъргаво да разграничават една емоция от друга в деликатно променящия се спектър. Като точността на собствените им оценки също определяше това като вярно. Различаваха без усилие сигналите за приятелска настройка и достъпност от тези, внушаващи дори и слаба заплаха, докато емоционалният прилив прииждаше. И внушаваше лошо предчувствие. Потвърждавайки важността на тази фаза на съня, колкото по-добро беше качеството на бдосъня при един или друг човек в нощта, когато му беше позволено да спи, толкова по-прецизна беше настройката на емоционално декодиращите мрежи в мозъка на другия ден. Посредством това нощно обслужване с платинен стандарт по-доброто качество на бдосъня нощем осигуряваше максимално адекватно възприемане на социалния свят на другия ден. Но когато тези същите участници бяха лишени от сън, включително от жизнено важното влияние на бдосъня, те вече не можеха с точност да различат една емоция от друга. Добре настроената крива на Пето Римско, то на мозъка беше променена, грубо изкривена и изравнена до хоризонтална линия, Сякаш мозъкът се намираше в състояние на генерализирана хиперчувствителност, без да е способен да картографира градацията на емоционалните сигнали от външния свят. Беше изчезнала прецизната способност да се разчитат издайническите знаци по лицето на друг човек. Емоционалната навигационна система на мозъка беше изгубила магнитния север на усета за посока и чувствителността компас, който иначе ни води към безброй еволюционни преимущества при липсата на подобна емоционална проницателност, която обикновено ни бива дарявана от настройващите умения на бдосания нощем, лишените от сън участници се подхлъзнаха към склонност да се страхуват, като вярваха, че дори вежливите и до някъде приятелски лицеви изражения бяха заплашителни. Външният свят се беше превърнал в по-застрашително и неприятно място, когато мозъкът беше лишен от бдосън, но това беше фалшиво усещане. Истинската и възприеманата реалност вече не се припокриваха в очите на недоспалия мозък. Премахвайки бдосъня, ние доста буквално бяхме премахнали и трезвата способност на участниците да разгадават социалния свят около себе си. Замислете се сега за професиите, които изискват от хората да се лишават от сън, като например полицаите и военните, лекарите, медицинските сестри и хората от спешните служби, да не споменаваме и най-отговорната служба по обгрижване – младите родители. Всяка една от тези роли изисква способност да се разчитат коректно емоциите на другите, за да се вземат критични, дори животоспасяващи решения, като например да се разпознае истинска заплаха, която изисква употребата на оръжие, да се оцени емоционалния дискомфорт или страданието, което може да промени дадена диагноза, да се прецени какво количество болко успокояващо да се предпише или да се реши дали да се изрази състрадание или да се наложи твърд родителски урок. Без досъня и неговата способност да сверява емоционалния компас на мозъка тези същите хора ще бъдат неточни в социалното и емоционалното си възприятие на света около себе си, което води до неподходящи решения и действия. Които могат да имат гибелни последици. Разглеждайки жизнения път като цяло, ние открихме, че тази рекалибрираща услуга по време на бдосаня се задейства точно преди прехода към юношеството. Преди това, докато децата все още са наблюдавани изкъсо от родителите си, и голяма част от важните преценки и решения се вземат от мама и или татко, бдосанят не осигурява толкова отявлена полза за настройката на детския мозък но в началото на тийнейджърските години и поемането на курс към независимост от родителите, когато юношата трябва да се справя сам с со социоемоционалния свят, вече наблюдаваме как младият мозък пирува с ползите от това емоционално рекалибриране, осигурено от бдосъня. Това не подсказва, че бдосънят не е необходим за децата или бебетата. Напротив, тъй като подкрепя много други функции, които обсъдихме развитието на мозъка. И предстои да обсъдим креативността. По-скоро подсказва, че тази конкретна функция на бдосаня, която се задейства в определен повратен възрастов етап, позволява на разгръщащия се мозък в предпобертета самостоятелно да намира посоката си през бурните води на един сложен емоционален свят. Ще се върнем към тази тема в предпоследната глава, когато ще обсъдим вредата, която ранното начало на учебните занятия нанася върху тинейджерите ни. Най-важен е проблемът с графика на училищните автобуси в ранни зори, който селективно лишава тинейджерите от ранния им сутрешен сън, точно в онзи момент от сънния цикъл, когато техните развиващи се мозъци са на път да поемат по-голямата част от така нужния им до сън. Ние саботираме сънищата, а следователно и мечтите им по много начини. 11. Креативността по време на сън и Контролът върху сънищата. Освен, че са непоклатими стражи, които пазят психичното ви здраве, и емоционалното ви благосъстояние, досънят и сънуването носят и още една отличителна полза. Интелигентна обработка на информацията, която вдъхновява креативността и подпомага решаването на проблеми. При това до такава степен, че някои хора се опитват да контролират този обикновено неволеви процес и да насочват собствените си сънни преживявания, докато сънуват. Сънуването Инкубатор на креативността, както вече знаем, дълбокият БВС подсилва индивидуалните спомени. Но именно обдосъният предлага изтънчения, допълнителен бонус на сливането и смесването на тези първоначални съставки заедно по абстрактни и много новаторски начини. Когато е в състояние на сънуване, мозъкът ви размишлява над големи масиви придобито познание и след това изважда от тях общовалидните правила и сходства същността. Ние се будим с ревизирана мозъчна мрежа, която е способна да получи проблясък за решение на преди това нерешими проблеми. В този смисъл, вдосънят представлява информационна алхимия. От този процес на сънуване, който бих описал като идеастезия, са възникнали едни от най-революционните скокове напред в човешкия прогрес. Може би няма по-добра иллюстрация, подчертаваща гениалността на сънуването във фазата на бдосъня, от елегантното намиране на решение за всичко, за което сме натрупали познания и как елементите му се подреждат един спрямо друг. Не се опитвам да се правя на интересен. Вместо това описвам съня на Дмитрий Менделеев на 17 февруари 1869 г., от който се родила периодичната таблица на елементите, висшата подредба на всички познати ни съставни строителни елементи на природата. Менделеев, прочутият гениален руски химик, си имал идея фикс, имал чувството, че може би съществува организационна логика сред познатите елементи във Вселената, ефемистично описвана от някой като търсене на божествения ред. Като доказателство за тази своя идея фикс Менделеев направил своя собствена колода от карти за игра, като всяка представлявала един от универсалните елементи и неговите уникални химични и физични свойства. Сядал в кабинета си, у дома или във влака по време на дълги пътувания и маниакално подреждал разбърканата колода на масата карта по карта, опитвайки се да открие правилото на всички правила, което би обяснило как се подрежда този вселенски пъзел. Години наред размишлявал над загадката на природата. Години наред се провалял. Твърди се, че след като не спал три дни и три нощи, той достигнал върха на разочарованието си по отношение на това предизвикателство. Докато мащабът на лишаването от сън не изглежда особено вероятен. Трайният провал на Менделеев да разбие кода, бил безспорен. Подавайки се на изтощението, докато елементите все още кръжали в ума му и отказвали да разкрият някаква организирана логика, Менделеев си легнал да спи. Докато спял започнал да сънува и сънуващият му мозък постигнал това, на което будният не бил способен. Сънят събрал въртящите се съставки в ума му и в миг на креативна гениалност ги подредил заедно в божествена таблица. В която всяка редица, период и всяка колона, група, притежавала логична прогресия на атомни характеристики и съответно характеристики на въртящите се в орбита електрони. Ето думите на самия Менделеев. В съня си видях таблица, в която всички елементи се подредиха точно както трябва. Щом се събудих, незабавно записах това на лист хартия. Впоследствие се наложи корекция само на едно място. Въпреки, че някои оспорват доколко цялостно е било решението в съня, никой не оспорил доказателството, че на Менделеев била предоставена вдъхновена от съня формулировка на периодичната таблица. Именно сънуващият му мозък, а не будният, бил в състояние да възприеме организираната подредба на всички познати химични елементи. Оставете на сънуването в фаза на бдосън да разреши объркващата загадка на това, как всички съставки на познатата Вселена се подреждат заедно, вдъхновено откровение от космически мащаб. Моята собствена област на неврологията е била облагодетелствана от подобни откровения по време на сън. Най-влиятелното от тях е това на невролога Ото Льови. Льови сънувал хитроумен експеримент с две жабешки сърца, който в крайна сметка щял да разкрие как нервните клетки общуват помежду си с помощта на химични вещества, невротрансмитери, изпускани в миниатюрните празнини, които ги отделят една от друга синапси, вместо да използват директни електрически сигнали, което би могло да се случи само ако те физически се докосваха помежду си. Неговото получено по време на сън откритие било толкова основополагащо, че спечелило на Льови Нобелова награда. Знаем също така и за безценни артистични дарби, дошли от сънищата. Да вземем, например, композирането на песните «Yesterday» и Лед, и би от Пол Маккартни. И двете дошли в ума му, докато спял. В случая с Естер Дей, Маккартни си спомня следното вдъхновено от съня пробуждане, докато бил отседнал в малката таванска стая на семейната му къща на Уимпул, Стрит, в Лондон, по време на снимките на прекрасния филм Хелп. Събудих се с чудесна мелодия в главата си. Помислих си, това е велико, чудя се какво ли е. До мен имаше пиано, вдясно от леглото, до прозореца. Станах от леглото, седнах на пияното, намерих сол, намерих седмата степен на фа диез минор. А това после води към си и ми минор. И накрая обратно към ми. Всичко си тече логично. Харесах много мелодията, но тъй като я бях сънувал, не можех да повярвам, че аз съм я написал. Помислих си, не, никога не съм писал подобно нещо, но я бях написал аз, което беше най-вълшебното. Тъй като съм роден и израснал в Ливърпул, Признавам, че съм склонен да подчертавам сънната гениалност на Beatles. Но без да правя сравнение, Кийт Ричардс от Ролинг Стоунс вероятно има най-интересната история за сънувано вдъхновение, от което се е появил началният риф на песента им Satisfaction. Ричардс по навик държал китара и магнетофон до леглото си, за да записва идеите, които му идвали нощем. Той описва следното преживяване от 7 май 1965 г когато се върнал в хотелската си стая в Clearwater, Флорида, след концерт същата вечер, лягам си, както обикновено с китарата си, будя се на следващата сутрин и виждам, че лентата на магнетофона е превъртяна до края. И си мисля, хеме, не съм правил нищо. Може би съм натиснал някой бутон, докато съм спал, затова я превъртях до началото и я пуснах, а там, в някаква призрачна версия, беше началния риф на Satisfaction беше цяла фраза. И след това следваха 40 минути от моето хъркане. Но ето е песента в ембрионалната й фаза, а аз всъщност съм сънувал проклетото нещо. Творческата муза на сънуването е дала искра също и на безброй литературни идеи и епоси. Да вземем авторката Мери Шели, която преживяла на сън невероятно страшна сцена в една лятна нощ през 1816 година, докато била отседнала в едно от именията на лорд Байрон близо до Женевското езеро, сън, който почти взела за реалност. Този сънуван пейзаж дал на Шели идеята и историята за забележителния готически роман Франкенштейн. Френският поет сюрреалист Сен Пол Бу също добре осъзнавал плодоносния дар на сънуването. Казват, че преди да се оттегли за почивка всяка вечер, той закачал табела на вратата на спалнята си, на която пишело «Не безпокойте, поетът работи, Анекдоти като тези са интересни за разказване, но не могат да послужат като експериментални данни. Какви тогава са научните доказателства, които установяват, че сънят и по-специално бдосънят и сънуването осигуряват форма на асоциативна преработка на спомените, която подпомага решаването на проблеми? И какво е толкова специалното в неврофизиологията на бдосъня, което може да обясни тези креативни ползи и сънуването? на което ги дължим мъглявата логика на бдосъня. Очевидното предизвикателство пред тестовете върху мозъка, докато той спи, е, че спи. Спящите хора не могат да се занимават с компютърни тестове, нито да дадат полезни отговори. Типичният начин, по който специалистите по когнитивна наука оценяват работата на мозъка. Като изключим осъзнатите сънища, за които ще говорим в края на тази глава, учените и следващи съня – Изпитват затруднения в това отношение. Често сме се примирявали с пасивното наблюдение на мозъчната активност по време на сън, без някога да сме били в състояние да накараме участниците да правят тестове, докато спят. Вместо това, измерваме представенето им в будно състояние преди и след сън и определяме дали стадиите на съня, които са настъпили между двете, обясняват някои от наблюдаваните ползи на следващия ден. Двамата с колегата ми от Харвардския колеж по медицина Робърт Стигут измислихме решение на този проблем, колкото и заобиколно и несъвършено да е то. В глава 7 описах феномена на сънната инерция преноса, осъществяван от спящия преди това мозък, към будното състояние в минутите след събуждането. Зачудихме се дали не можем да превърнем този кратък прозорец на сънната инерция в наше експериментално преимущество не като будим участниците сутрин и ги подлагаме на тестове, а като будим хората от различните стадии на БВС и БДОСън през нощта. Драматичните промени в мозъчната активност по време на БВС и БДОСън и приливно-отливните промени в концентрациите на неврохимикали не се случват на мига, когато се събудите. Вместо това невралните и химичните свойства на този конкретен етап на съня се задържат за известно време, пораждайки период на инерция, който разделя пълната будност от съня и продължава няколко минути. При насилствено събуждане, неврофизиологията на мозъка започва от начална точка, много по-близка до съня, отколкото до будуването. И с всяка изминала минута, концентрацията на предходното състояние на съня, от което човек е бил събуден, постепенно се оттегля от мозъка докато истинската будност изплува на повърхността, ограничавайки дължината на всеки от когнитивните тестове, които искахме да проведем, до само 90 секунди, ние предполагахме, че ще можем да събудим хората и много бързо да ги подложим на тест по време на тази преходна сънна фаза. По този начин, може би щяхме да уловим някои от функционалните свойства на стадия на сън, от който участникът е бил събуден, подобно на улавянето на първите на изпаряваща се субстанция и анализирането на тези пари, за да се направят заключения относно свойствата на самата субстанция. Методът проработи. Ние съставихме задача, свързана с анаграми, при която буквите на истински думи бяха разбъркани. Всяка дума се състоеше от пет букви и анаграмните загадки имаха само един правилен отговор. Например, сагак равно гъска. Участниците щяха да виждат разбърканите думи на екран една по една, само за по няколко секунди – и да кажат отговора, ако го откриеха, преди времето да изтече и на екрана да се появи следващата анаграма. Всяка тестова сесия продължаваше само 90 секунди, и ние записвахме колко задачи участниците са разрешили правилно в този кратък период на инерция. След това ги оставяхме да заспят отново. Описвахме задачата на участниците, преди да си легнат в лабораторията по изследване на съня с електроди по главата и лицето им чрез които да измеря как сънят им се разгръща в реално време на монитор в съседната стая. Също така, преди да си легнат в леглата, участниците правеха няколко пробни теста, което им позволяваше да се запознаят с задачата и начина на изпълнението й. След като участниците заспиваха, аз ги будех четири пъти, два пъти от БВС, веднъж рано и веднъж късно през нощта и два пъти от БДОСън, също рано и късно през нощта. При събужданията от БВС участниците не изглеждаше да са особено креативни, тъй като успяваха да решат твърде малко анаграми. Но когато ги будех от фазата със сънища на бдосъня, нещата бяха различни. Като цяло способността им за решаване на задачи нарастваше стремглаво, като участниците решаваха от 15 до 35% повече анаграми, когато ги будех от бдосън, в сравнение с буденето от БВС, или в будно състояние през деня. Още повече, че начинът, по който участниците разрешаваха задачите след излизане от Бдосън, беше различен от този, по който ги разрешаваха при събуждане от БВС или в будно състояние през деня. Решенията просто изкачаха след събуждане от Бдосън, както ми каза един от участниците, въпреки, че по онова време те не знаеха, че са били в Бдосън точно преди това. Решенията се появяваха сякаш без усилие, когато мозъкът се къпеше в остатъчната светлина на съня с сънища. Възоснова на времето за отговор, решенията се появяваха по-бързо след събуждане от бдосън, в сравнение с по-бавните, изискващи размишления решения, които идваха, когато същия човек излизаше от БВС или когато беше буден през деня. Остатъчните изпарения от бдосъня осигуряваха по-флуидно, необикновено, отварящо ума състояние на обработка на информация. С помощта на същия тип, експериментален метод за събуждане Stickgold проведе друг хитроумен тест, който потвърди по колко радикално различен начин действа сънуващият мозък по време на бдосън, що се отнася до креативната преработка на спомени. Той изследва начина, по който нашите складове за свързани концепции, известни също като семантични познания, Функционират нощем. Именно тези семантични познания, които наподобяват пирамидално родословно дърво от свързаности, се разгръщат като ветрило отгоре надолу по ред на силата на свързаността. Фигура 14 е пример за една такава асоциативна мрежа, извадена от собствения ми ум, по отношение на Калифорнийския университет в Бъркли, където съм преподавател. Фигура 14. Пример за мрежа от асоциирани спомени. С помощта на стандартен компютърен тест. Стигут измерил как действат тези асоциативни мрежи от информация след събуждане от БВС и БДОСЪН, както и по време на обичайно представене в будно състояние през деня. Когато събудите мозъка от БВС или измервате представенето през деня, Оперативните принципи на мозъка са тясно и логично свързани, точно както е изобразено на фигура 14. При събуждане на мозъка от БДОСЪН обаче оперативният алгоритъм е напълно различен. Липсва иерархията на логичната асоциативна свързаност. Сънуващият мозък по време на БДОСЪН е напълно незаинтересован от скучните логични връзки. Асоциациите от типа стъпка по стъпка. Вместо това, мозъкът след БДОСЪН прескача очевидните връзки и предпочита много далечно свързани концепции. В състояние на бдосън, стражите на логиката напускат сънуващия мозък. Сега лудницата на асоциативните спомени се ръководи от възхитително еклектични лунатици. На излизане от състоянието на сънуване в бдосън, всичко е кос. И колкото по-странно е то, толкова по-добре – както подсказваха резултатите. Двата експеримента с решаването на анаграми и семантичното подреждане разкриха колко радикално различни бяха оперативните принципи на сънуващия мозък в сравнение с тези на БВС и будното състояние. Докато навлизаме в досън и настъпва сънуването, се разгръща една вдъхновяваща форма на миксология на паметта. Вече не сме ограничени да виждаме само най-типичните и очевидни връзки между блоковете на паметта. Напротив, Мозъкът придобива активна склонност да търси най-далечните, неочевидни връзки между наборите от информация. Това разширяване на прозореца на паметта ни е подобно на това да гледаме през телескоп от обратния край. Ако нашата цел е трансформиращата креативност, то когато сме будни, ние гледаме от погрешния край на телескопа. Придобиваме късоглед, свръхфокусиран и тесен поглед, който не може да долови цялостния информационен космос. Който мозъкът предлага. Когато сме будни, виждаме само тесен набор от всички възможни взаимовръзки в паметта. Но когато навлезем в състояние на сънуване и започнем да гледаме през другия, правилния, край на изследващия памета телескоп, се случва точно обратното. Използвайки широкоъгълната леща на сънищата, ние можем да възприемем цялостното съзвездие от съхранена информация и нейните разнообразни възможности за комбинации, които са готови да служат на креативността ни. Смесване на спомените в топилнята на сънищата. Ако насложим тези две експериментални открития върху твърденията за проблеми, разрешени чрез сънно вдъхновение, като например този на Дмитрий Менделеев, ще възникват две ясни, научно проверими хипотези. Първо, ако захраним будния мозък с отделните съставки на дадена задача, преференциално, ако не и е ексклюзивно, би трябвало да се появят нови връзки и решения на проблема след състояние на сънуване в до стадии в сравнение с еквивалентно количество време за размишление, прекарано в будно състояние. Второ, самото съдържание на сънищата на хората, а не само простото преживяване на бдосън, би трябвало да определя успеха на тези хиперасоциативни ползи за разрешаването на проблеми. Както и при ефектите от бдосаня върху емоционалното и умственото ни благосъстояние, разгледани в предишната глава, последното би трябвало да докаже, че бдо-стадият е необходим, но не е и достатъчен. Както актът на сънуването, така и асоциираното с него съдържание на тези сънища определят креативния успех. Точно това откривахме отново и отново заедно с други колеги. Ето един пример, да кажем, че ви науча на простото съотношение между два обекта, а и би, например, че я трябва да бъде предпочитан пред би, ап. После ви научавам на друго съотношение, което е, че обект би трябва да бъде избиран пред обект с би си, две отделни изолирани условия. Ако след това ви покажа A и C заедно и ви попитам кой бихте избрали, е много вероятно да изберете A пред Си защото мозъкът ви е направил дедуктивен скок. Взели сте два предварително съществуващи спомена, АП и и след като гъвкаво сте ги съотнесли АПЦ, сте стигнали до съвсем нов отговор на преди това, незададен въпрос, AC. Това е силата на съотносителната обработка на спомени и именно тя получава скоростен тласък от бдосъня. В проучване, проведено заедно с колегата ми от Харвард, доктор Джефри Еленбоген, накарахме участниците да заучат много такива индивидуални условия, които се намираха в голяма верига от взаимовръзки. После им дадохме тестове и оценихме не само знанията им за тези индивидуални двойки, но също така и дали са наясно как те са свързани помежду си в асоциативната верига. Само у нези, които бяха спали и си бяха набавили сутрешния бдосън, богат на сънища, показаха признаци за свързване на запаметените елементи заедно, абцдев, и така нататък, което ги правеше способни на най-далечните асоциативни скокове, например, би. Точно същата полза беше установена и след дневни дремки от 60 до 90 минути, които също включваха бдосън. Именно сънят изгражда връзки между далечно свързани информационни елементи, които не са очевидни в светлината на будуването през деня. Нашите участници си лягаха с разпилени парченца от пъзела, и когато се събудеха, той беше сглобен. Именно това е разликата между знанието, запомнянето на индивидуални факти и мъдростта, знанието какво означават всичките, когато ги сглобите заедно. Или казано по-простичко, между ученето и разбирането. Бдосънят позволява на мозъка ви да премине отвъд първото и наистина да схване второто. Някой може би ще сметнат, че това свързване на информацията в верига е тривиално. Но то е една от ключовите операции, които различават вашия мозък от компютъра ви. Компютрите могат да съхраняват прецизно хиляди индивидуални файлове, но стандартните компютри не ги свързват по интелигентен начин в безбройни креативни комбинации. Вместо това компютърните файлове си остават като изолирани острови. От друга страна, нашите човешки спомени са богато взаимно свързани в мрежи от асоциации, които ни дават силата да правим гъвкави прогнози би трябвало да благодарим на бдосъня и на сънуването за голяма част от тази усърдна творческа работа. Разбиване на кодове и решаване на проблеми. Освен просто да смесва информацията по креативни начини, сънуването в фазата на бдосъня може да отведе нещата и една стъпка по-далеч. Бдосънят е способен да извлече абстрактно обобщаващо познание и суперстройни концепции от набори от информация. Представете си опит на лекарка, която е способна сякаш интуитивно да стигне до диагноза, въз основа на многото десетки разнообразни, едва доловими симптоми, които наблюдава у пациента. Този вид абстрактно умение може да дойде след години усърдно натрупан опит, но всъщност става дума за същата точна способност за изваждане на същината, която наблюдавахме в да постига само за една нощ. Възхитителен пример може да се наблюдава при децата, Извличащи сложни граматически правила от език, който трябва да научат. Установено е, че дори бебета на 18 месеца могат да извлекат граматични структури от високо ниво от нови езици, които слушат, но само ако са спали след първоначалното им чуване. Както ще си спомните, бдосънят доминира особено много в началото на живота и според нас, именно този бдосън играе решаваща роля в развитието на езика. Но тази полза продължава и след детството много сходни резултати са докладвани при възрастни, от които се иска да научат нов език и граматични структури. Може би най-поразителното доказателство за прозрение, вдъхновено от съня, това, което най-често описвам, когато изнасям лекции пред прохождащи, технологични или иновативни бизнес-компании, за да им помогна да превърнат съня на служителите си в приоритет – Идва от проучване на доктор Улрих Вагнер от университета в Любек, Германия. Вярвайте ми, като ви казвам, че е по-добре да не ставате участници в такива експерименти. Не защото ще трябва да страдате от екстремно недоспиване дни наред, а защото ще трябва да решавате стотици ужасно трудоемки математически задачи. Почти като да ви се налага да се занимавате с дълго деление в продължение на час или повече. Всъщност, трудоемки е доста меко определение. Вероятно има хора, които са изгубили волята си за живот, докато са се опитвали да седят и да решават стотици такива задачи. Знам, защото аз самият съм се подлагал на този тест. Ще ви бъде казано, че можете да решите тези задачи с помощта на специфични правила, които ще ви бъдат изложени в началото на експеримента. Изследователите най-подло няма да ви кажат, че съществува скрито правило или бърз път, което е общо за всичките задачи. Ако откриете това скрито правило, можете да решите далеч повече задачи за много по-кратко време. Ще се върна към този бърз път само след минута. След като участниците били накарани да решат стотици такива задачи, 12 часа по-късно, те трябвало отново да се върнат и да направят още стотици тегави сметки. Но в края на втората тестова сесия, изследователите попитали участниците дали са се досетили за скритото правило. Някои от участниците прекарали този период от 12 часа, будувайки през деня, докато за други този времеви прозорец включвал цяла нощ с 8 часов сън. След прекараното време в будуване през деня, въпреки възможността, съзнателно да размишляват върху задачата на воля, едва мизерните 20% от участниците успели да извлекат скритото правило. Нещата били съвсем различни при участниците, които си набавили цяла нощ сън, при това с добавка от богат «набдо сън късно сутринта». Почти 60% от тях се върнали и получили просветление, забелязвайки скритото хитроумно правило. Което е трикратна разлика по отношение на прозренията относно креативните решения, които сънят позволява. Следователно нищо чудно, че никога не са ви казвали да избудувате някой проблем. Вместо това ви съветват да го преспите. Интересното е, че такава фраза, или близка до нея, съществува в повечето езици: от френски Дормир Сур problem» до Слахили, Кулалаю и Ататизо. Това означава, че ползата от съня със сънища по отношение на решаването на проблеми е универсална и обичайна в целия свят. Функцията следва формата, съдържанието на сънищата е важно. Джон Стайнбек пише, проблем, който ни се струва труден през нощта, се разрешава на сутринта, след като комисията на съня е помислила върху него, дали думата комисия не е трябвало да бъде последвана от на сънищата. Изглежда, е точно така, съдържанието на нашите сънища, повече от сънуването само по себе си и дори от самото спане, определя успеха при решаването на проблемите. Въпреки че това се твърди отдавна, с напредъка на виртуалната реалност, вече можем и да го докажем, и така да подкрепим твърденията на Менделеев, Льови и много други, получили нощни прозрения. Да заповяда моят сътрудник, Робърт Стиггуд, който измисли хитър експеримент, при който участниците изследвали компютърен лабиринт в виртуална реалност. По време на първоначалната обучителна сесия, той накарал участниците да тръгнат от различни места в виртуалния лабиринт и ги помолил да открият пътя си чрез проучвателни опити и грешки. За да им помогне да научат пътя, Стиго отпоставил уникални обекти, като например коледна ЛХ, за да функционират като ориентири или котви на специфични места в виртуалния лабиринт. По време на първата обучителна сесия почти 100 участници в изследването разучавали лабиринта. После половината от тях подремнали за 90 минути, докато другата половина останали будни и гледали видео, като всички били наблюдавани чрез електроди, разположени по главите и лицата им. По време на 90-минутния период стиглот от време на време будел дремещите и ги питал за съдържанието на евентуалните им сънища. А при групата, която останала будна, ги питал за някакви конкретни мисли, които минавали през ума им в този момент. След 90-минутния период и след още един час или малко повече, за да се преодолее сънната инерция от тези, които подремнали, всички били пуснати обратно във виртуалния лабиринт и били тествани още веднъж, за да се провери дали представенето им е по-добро от това при първоначалното разучаване. Вече не би трябвало да сте изненадани, че участниците, които подремнали, показали великолепна памет при изпълняването на задачата в лабиринта. Те успявали да се ориентират по навигационните обекти с лекота, откривайки пътя си към изхода на лабиринта по-бързо от онези, които не били спали. Новото в резултатите обаче била разликата Дължаща се на сънуването. Участниците, които спали, споделили, че са сънували елементи от лабиринта или теми, ясно свързани с преживяванията в него, показали близо десетократно подобрение в представенето си след събуждане от тези, които спали също толкова време и също сънували, но не и за свързани с лабиринта преживявания. Както и при по-ранните си проучвания, Стиглът открил, че сънищата на тези супердобре ориентиращи се участници не били точно възпроизвеждане на първоначалното будно обучително преживяване. Например, разказът на един участник за съня му гласял. Мислех си за лабиринта и си представих хора, функциониращи като КПП-та, предполагам. И оттам се сетих за една екскурзия, на която бях ходил преди няколко години и отидохме да видим пещери с прилепи, а те до някъде приличат на лабиринт, в виртуалния лабиринт на от нямало прилепи, нито пък имало някакви хора или КПП-та. Очевидно сънуващият мозък не обобщавал и не си спомнял точно какво му се е случило в лабиринта. Вместо това алгоритъмът на съня произволно вземал знакови фрагменти от новозлученото преживяване и се опитвал да постави тези нови опитности в каталога на предварително съществуващото познание. Подобно на прозорлив специалист по подбор на кадри, сънуването ни разпитва относно скорошния ни автобиографичен опит, и умело го позиционира в контекста на миналите ни опитности и постижения, създавайки богата картина от значение. Как мога да разбера и да свържа това, което съм научил наскоро, с това, което вече знам, и така да достигна до прозорливи нови взаимовръзки и откровения? И още повече, какво съм правил в миналото, което може да бъде полезно за потенциалното разрешаване в бъдеще на този проблем, с който се сблъсквам за пръв път? За разлика от подсилването на спомените, за което днес знаем, че е работа на БВС, досънят и актът на сънуване вземат това, което сме научили при едно преживяване, и търсят как да го приложат към други, запазени в паметта. Когато съм обсъждал тези научни открития на публични лекции, някои хора са поставили под въпрос валидността им, изтъквайки легендарни исторически фигури, които са били прословути с краткия си сън но въпреки това са демонстрирали забележителна креативност. Едно обичайно име, което срещам често в подобни опровержения, е това на изобретателя Томас Едисон. Ние никога няма да разберем със сигурност дали Едисон наистина е спял толкова малко, колкото твърдят някои, включително и той самият. Знаем обаче, че Едисон редовно е подремвал през деня, осъзнавал е креативната гениалност на съня и е използвал неуморно като инструмент, описвайки я като прозореца на гения. Казват, че Едисон слагал стол с подлакътници до работното си бюро, върху което поставял топ хартия и писалка. После вземал метална тенджера и я обръщал обратно, внимателно полагайки я на пода, точно под десния подлакътник на стола. Сякаш това не било достатъчно странно, той вземал два-три съчмени лагера в дясната си ръка. Накрая Едисон се настанявал на стола, с дясната ръка облегната върху подлакътника, стискайки лагерите. Едва тогава Едисон се отпускал и си позволявал да потъне в сън. В момента, в който започнал да сънува, мускулният му тонус отслабвал и той изпускал съчмените лагери, които издранчавали върху металната тенджера отдолу и го будели. После той записвал всички творчески идеи, залели сънуващия му мозък. Гениално, нали? Контрол над сънищата? Осъзнато сънуване. Никоя глава за сънуването не може да бъде завършена, без да споменем осъзнатото сънуване. То се случва в момента, в който човек осъзнава, че сънува. Но терминът по-често се използва разговорно, за да опише придобиването на волеви контрол върху това, което човек сънува, и способността му да манипулира преживяването, като например да реши да лети, или дори да манипулира неговите функции, като например да решава проблеми. Някога концепцията за осъзнатото сънуване се е смятала за измама. Учените оспорвали самото му съществуване скептицизмът и ме разбираем. Първо, установяването на съзнателен контрол върху един обикновено неволеви процес инжектира сериозна доза абсурдност в и без друго абсурдното преживяване, което наричаме сънуване. Второ, как бихте могли обективно да докажете субективно твърдение, особено когато човекът е дълбоко заспал по време на действието. Преди 4 години един хитроумен експеримент Премахна всички тези съмнения. Учените поставили осъзнато сънуващи хора в магнитно-резонансен томограф. Докато били будни, тези участници първо стискали левия, а после и десния си умрук отново и отново. Изследователите направили снимки на мозъчната активност, които им позволявали да дефинират точните мозъчни области, които контролирали всяка ръка при всеки от хората. На участниците им било позволено да заспят в магнитно-резонансния томограф навлизайки в бдосън, в който може ли да сънуват. По време на бдосъня обаче, всички волеви мускули са парализирани, което пречи на сънуващия да се движи в съответствие с настоящите си умствени преживявания. Но въпреки това мускулите, контролиращи очите, са пощадени от парализата и оттам идва френетичното име на този стадий на съня. Осъзнато сънуващите хора успели да се възползват от тази окулярна свобода, общувайки си следователите чрез движенията на очите си предварително определени движения на очите ще ли да информират изследователите за естеството на осъзнатия сън, т.е. участникът трябвало да извърши три умишлени движения с очите наляво, когато получил контрол върху осъзнатия си сън. Две движения с очите надясно, преди да стисне десния си юмрук и така нататък. Хората, които не сънуват осъзнато, се затрудняват да повярват, че такива умишлени движения на очите са възможни, когато някой спи. Но наблюдавайте как осъзнато сънуващ човек прави това множество пъти и ще ви е невъзможно да отречете. Когато участниците дали сигнал за началото на състоянието на осъзнато сънуване, учените започнали да заснемат томографски изображения на мозъчната активност. Скоро след това спящите участници дали сигнал за намерението си да сънуват за свиването на лявата си ръка, после на дясната, сменяйки двете отново и отново точно както правили, когато били будни. Ръцете им не се движели физически и не биха могли поради парализата по време на бдосаня, но в съня им се движели. Поне това било субективното твърдение на участниците, когато се събудили. Резултатите от магнитно-резонансния томограф доказали, че те не лъжат. Същите мозъчни области, които били активни по време на физическото волево движение на дясната и лявата ръка, наблюдавано, когато хората били будни, се активизирали и в моментите, в които осъзнато сънуващите дали сигнал, че свиват ръцете си, докато сънуват. Не можело да има съмнение. Учените се здобили субективни, основаващи се на мозъка, доказателства, че осъзнато сънуващите могат да контролират кога и какво да сънуват, докато сънуват. Други проучвания, използващи подобна комуникация, чрез движение на очите, Доказали и, че хората могат умишлено да се доведат до оргазъм в предварително определен момент, по време на осъзнато сънуване, резултат, който особено при мъжете може да бъде обективно потвърден чрез физиологични доказателства от храбрите учени. Все още е неясно дали осъзнатото сънуване е благотворно или пагубно тъй като доста над 80% от хората не сънуват осъзнато. Ако придобиването на волеви контрол над сънищата беше толкова полезно, природата със сигурност би надарила масите с тази способност. Но този аргумент отразява погрешното предположение, че сме спрели да еволюираме. Възможно е осъзнато сънуващите да са следващ етап в еволюцията на Homo sapiens. Дали тези лица ще бъдат преференциално селектирани в бъдеще от части, въз основа на тази необичайна способност за сънуване? Може ли тя да им позволи да обърнат прожектора на креативното разрешаване на проблемите към предизвикателствата в будния живот, с които се сблъскват те или човечеството като цяло, и да впрегнат мощта му умишлено, за да спечелят предимство, част четвърто римско? От хапчетата за сън до трансформирането на обществото. 12 нощни катастрофи, разстройства на съня и смърт поради недоспиване. Малко други области на медицината предлагат по-обезпокоителен или удивителен набор от разстройства от тези свързани с съня. Предвид това колко трагични и впечатляващи могат да бъдат разстройствата в останалите области, това е доста сериозно твърдение. Но като се замислим, че странностите, свързани с съня, Включват сънни пристъпи през деня и парализа на тялото, убийства в състояние на сумнамболизъм, реално извършване на сънувани действия и чувство за отвличане от извънземни, твърдението започва да звучи по-убедително. Може би най-удивително от всичко е една рядка форма на безсъние, която би ви убила в рамките на месеци, твърдение, което се подкрепя от смъртоносните резултати на екстремното абсолютно лишаване от сън. При проучвания с животни. Тази глава по никакъв начин не е изчерпателен преглед на всички разстройства на съня. От тях са познати над 100, нито пък е предназначена да служи като медицински справочник за което и да било разстройство, тъй като аз не съм сертифициран от комисия, лекар по медицина на съня, а по-скоро учен, който изследва съня. Вместо да се опитам да изброя набързо списъка с десетките съществуващи разстройства на съня, предпочетох да се съсредоточа върху няколко избрани, а именно сумнамбулизма, безсънието, нарколепсията и фаталното наследствено безсъние. От гледна точка на науката и върху това, какво важно може да ни каже научният поглед към тези разстройства относно тайните на съня и сънуването. Сумнамбулизъм Терминът сумнамбулизъм се отнася до разстройства на съня, лат, сомнос, които включват някаква форма на движение, лат, амбулатио. Той обхваща състояния като ходене, говорене, ядене, писане на съобщения или секс на сън и много рядко – убийство на сън. Разбираемо е, че според повечето хора тези събития се случват по време на бдосъня, докато човек сънува и по-специално преиграва в действителност сънищата си. Всъщност обаче всички тези събития се случват по време на най-дълбоката фаза на БВС без сънища а не във фазата на бдо, в която сънуваме. Ако събудите някого по време на ходене на сън и го попитате какво е минавало през ума му, той рядко ще ви каже нещо. Няма никакъв сънен сценарий, никакво умствено преживяване. Все още не сме напълно наясно с причината за епизодите на сумнамболизъм, но съществуващите улики подсказват, че един от спусъците е неочакван пик в активността на нервната система в фазата на дълбок сън. Този електричен шок принуждава мозъка да се изстреля нагоре от мазето на дълбокия, беве се чак до подпокривното помещение на будността, но той засяда някъде по средата, да речем, на 13-я етаж, хванат в капан между двата свята, на дълбокия сън и будността. Човекът е в плен на състояние на смесено осъзнаване. Нито е буден, нито спи. В това объркано състояние, мозъкът изпълнява основни, но привични действия, като например да отиде до килера и да го отвори, да вдигне чаша с вода до устните или да произнесе няколко думи или изречения. Цялостното диагностициране на сумнамболизма може да налага прекарването на една-две нощи в клинична лаборатория за изследване на съня. На главата и тялото се поставят електроди, за да се измерят стадиите на сън, а инфрачервена камера на тавана Записва събитията през нощта като самотно всевиждащо нощно око. В момента, в който настъпи ходене на сън, записите от видеокамерата и разпечатките от електроенцефалограмата изпадат в несъгласие. Ако гледаме видеото, пациентът определено е буден и функционира. Той може да седне на леглото и да започне да говори. Друг може да се опита да се облече и да излезе от стаята. Но ако погледнем мозъчната активност, ще разберем, че пациентът или поне неговият мозък спи дълбоко. Там се наблюдават ясните и безспорни бавни електрически вълни на БВС без следа от бързата, френетична мозъчна дейност в будно състояние. В повечето случаи няма нищо патологично в ходенето или говоренето на сън. Те са често срещани сред възрастните и дори още по-често сред децата. Не е ясно защо децата преживяват сумнамболизъм по-често от възрастните нито защо някои деца израстват тези нощни епизоди, докато при другите продължават цял живот. Възможно обяснение е просто фактът, че когато сме малки, имаме по-големи количества дълбок БВС, следователно статистическата вероятност да ходим и говорим на сън е по-голяма. В повечето случаи сумнамбулизмът е безобиден. Понякога обаче при възрастните той може да породи много по-екстремен набор от поведения, като например в случая с Кенет Паркс, през 1987 година. Паркс, тогава 23 годишен, живеел със съпругата си и петмесечната си дъщеричка в Торонто. Страдал от тежко безсъние, причинено от стреса покрай това, че бил безработен и натрупал дългове от хазарт. Според всички свидетелства той не бил насилник. Тъща му, с която бил в добри отношения, го наричала нежен гигант, заради кроткия му характер, съчетан с висока, Широкоплещеста фигура, бил висок 193 см и тежал 102 кг. После дошъл 23 май. След като заспал на дивана към 01:30 часа сутринта, докато гледал телевизия, Паркс станал и се качил бос в колата си. В зависимост от маршрута се смята, че Паркс е шофирал близо 22 км до дома на тъстовете си. След като влязал в къщата, Паркс се качил на втория етаж. Намушкал тъща си до смърт с нож, който взел от кухнята им и душил тъста си до безсъзнание. След като преди това го бил нападнал със са сатър, тъстът му оживял. После Паркс се качил обратно в колата си и осъзнавайки се в някакъв момент, стигнал до полицейския участък и казал: Мисля, че съм убил едни хора. Ръцете ми. Едва тогава осъзнал, че кръвта, течаща по ръцете му, била от това, че бил прерязал собствените си флексорни сухожилия с ножа. Тъй като си спомнял само смътни фрагменти от убийството, като, например, проблясъци на лицето на тъща си с изражение, сякаш вика за помощ, нямал мотиви и имал дълга история на сумнамболизъм, както и други членове на семейството му. Екип от експерти по защитата заключил, че Кен Паркс се е спял, когато е извършил престъплението, и е бил изпаднал в тежък епизод на сомнамбулизъм. Те заявили, че той не е осъзнавал действията си и следователно няма вина. На 25 май 1988 г. съдебните заседатели го обявили за невинен. Тази защитна стратегия е била изпробвана при редица последващи дела, в повечето от които без успех. Историята на Кен Паркс е от най-трагичния вид, а Паркс и до днес се бори с вина която вероятно никога няма да го напусне. Разказвам това не за да оплаша читателя, нито за да се опитвам да превърна в сензация зловещите събития от онази майска нощ през 1987 година. Разказвам го, за да иллюстрирам как неволевите действия, породени от разстройствата на съня, могат да имат съвсем реални правни, лични и обществени последици и да изискам съдействието на учените и лекарите за въздаването на адекватна справедливост. За притеснените сумнамбули, четящи тази глава, искам да отбележа, че повечето епизоди на сумнамбулизъм, например ходене и говорене на сън, се смятат за безобидни и не изискват намеса. Обикновено медицината се намесва с лечение, само ако засегнатият пациент или хората, които се грижат за него, партньорът или родителите му, ако е дете, смятат, че състоянието застрашава здравето му или представлява опасност. Има ефективни методи за лечение и е много жалко, че такова не е било предложено на време на Кен Паркс преди онази злополучна майска нощ. Безсъние. За много хора в днешно време фразата «Да се наспиш хубаво» е винаги в кавички, както се оплаква писателят Уил Селф. Безсънието, което е причина за недоволството му, е най-често срещаното разстройство на съня. Много хора страдат от безсъние, но някои вярват, че имат такова разстройство, докато всъщност не е така. Преди да опиша признаците и причините за безсънието, а в следващата глава и потенциалните възможности за лечение, нека първо да опиша какво безсънието не е и по този начин да разкрия какво всъщност е. Да си недоспал не е безсъние. В областта на медицината се смята, че недоспиването означава едно, да имаш адекватна способност да спиш, но, 2. да не си даваш адекватната възможност да спиш. Това означава, че недоспалите могат да спят, стига да отделят необходимото време за това. Безсънието е точно обратното. Едно, да страдаш от неадекватна способност да генерираш сън, въпреки че, две, си даваш адекватна възможност да се наспиш. Следователно хората, страдащи от безсъние, не могат да постигнат достатъчно качество, количество на съня, въпреки че си отделят достатъчно време за целта 8-9 часа. Преди да продължим нататък, си струва да споменем погрешното възприемане на сънното състояние, известно също като парадоксално безсъние. При него пациентите споделят, че са спали зле през нощта. Или че изобщо не са мигнали. Но когато сънят на тези пациенти се наблюдава обективно с електроди или други подходящи устройства за наблюдение на съня, се получава разминаване. Записите от съня показват, че човекът е спал много по-добре, отколкото самият той смята, и понякога показват, че си е набавил цяла нощ здравословен сън. Следователно, пациентите, страдащи от парадоксално безсъние, живеят с иллюзията или погрешното възприятие, че спят зле. А сънят им всъщност не е лош. В резултат, такива пациенти се смятат за хипохондрици. Въпреки че терминът може да звучи пренебрежително или снисходително, той се приема много насериозно от специалистите по медицина на съня и има психологични терапии, които помагат след поставянето на диагнозата. Връщайки се към състоянието на истинско безсъние, при него има няколко различни подтипа. Така както има множество различни форми на рак, например. Според един критерий, безсънието се разделя на два вида. Първият е затруднение при заспиване. Вторият е трудности при поддържане на съня. Както актьорът и комик Били Кристал е казвал, описвайки собствените си битки с безсънието, аз спя като бебе. Будя се на всеки час безсънието с затруднение при заспиване и това с затруднение при поддържането на съня не се изключват взаимно може да имате едното, другото или и двете. Независимо кой от двата типа проблеми с съня ви е сполетял, медицината, свързана с съня, има много специфични клинични показатели, които трябва да са на лице, за да може един пациент да бъде диагностициран с безсъние. За момента те са следните. Средна точка незадоволеност от количеството или качеството на съня, т.е. затруднения при заспиване, при поддържане на съня, Будене твърде рано сутрин. Средна точка значителни страдания или затруднения през деня. Средна точка безсънието е поне 3 нощи седмично в продължение на над 3 месеца. Средна точка няма съпътстващи психични или физически заболявания, които биха могли да наподобяват безсъние. Тези показатели, по реални описания от пациентите, дефинират следната хронична ситуация. Затруднения при заспиване будене посред нощ. Отново будене рано сутринта, затруднения при заспиване след събуждане и чувство за умора през целия ден. Ако някои от характеристиките на безсънято ви се струват познати и са на лице от няколко месеца, бих ви посъветвал да потърсите специалист по медицина на съня. Подчертавам специалист по медицина на съня, а не непременно личния ви лекар, тъй като те, въпреки че често са прекрасни лекари, Получават изненадващо скъдна подготовка във връзка с съня, по време на обучението и специализацията си. Разбираемо е, че някои лични лекари са готови да предпишат приспивателни, но те рядко са правилният отговор, както ще видим в следващата глава. Акцентът върху времетраенето на проблемите с съня, повече от три нощи седмично в продължение на над три месеца, е важен. Всички ние понякога изпитваме затруднения с съня. Които могат да продължат само една или няколко нощи. Това е нормално. Обикновено има очевидна причина, като например стрес в службата или турбуленция в някакви социални или романтични взаимоотношения. Но щом нещата се успокоят, затрудненията с съня обикновено отминават. Подобни остри проблеми с съня обикновено не се приемат като хронично безсъние, тъй като клиничното безсъние се дефинира от дълготрайни затруднения в съня. Продължаващи седмици наред. Дори и при тази стриктна дефиниция, хроничното безсъние се среща отчаиващо често. Приблизително един на всеки девет души, с които се разминавате на улицата, отговаря на стриктните клинични критерии за безсъние, което се равнява на над 40 милиона американци, които се затрудняват да изкарат деня поради неспособността си да спят нощем. По все още неясни причини, безсънието се среща почти два пъти по-често при жените, отколкото при мъжете, и не е много вероятно типичното за мъжете нежелание да признаят проблемите си да обяснява тази много значима разлика между двата пола. Има значителни разлики и в зависимост от расата и етноса, като афроамериканците и латиноамериканците страдат в по-голяма степен от безсъние, отколкото американците от кавказки происход. Факти, които имат важно значение във връзка с добре познатите изразени здравни проблеми при тези общности, като например диабет, затластяване и сърдечно-съдови заболявания, за които е добре известно, че са свързани и с недостига на сън. В интерес на истината, има вероятност безсънието да е дори още по-широко разпространен и сериозен проблем. Отколкото подсказват дори и тези солидни цифри. Ако леко излезем от строгите клинични критерии и просто се водим от епидемиологичните данни, е вероятно двама на всеки трима души, четящи тази книга, редовно да имат затруднения при заспиване или поддържане на съня поне една вечер седмично, всяка седмица. Без преувеличение, безсънието е един от най-належащите и разпространени медицински проблеми пред съвременното общество, и все пак, Малцина говорят за него по този начин, осъзнават тежестта му или смятат, че има нужда от мерки. Това, че индустрията на приспивателните, която включва приспивателни с рецепта и такива за свободна продажба, е на стойност изумителните 30 милиарда долара годишно в САЩ. Е, може би, единствената статистика, нужна на човек, за да прецени реалната тежест на проблема. Цели отчаяни милиони от нас са готови да плащат куп пари за една нощ добър сън, но стоиността в долари не решава по-важния проблем за това какви са причините за безсънието. Гените играят роля, въпреки че не са пълният отговор. Безсънието показва известна степен на генетична унаследяемост, като процентът на предаване от родител на дете е между 28 и 45. Това обаче означава, че повечето случаи на безсъние са свързани с причини, различни от генетичните, или пък с взаимодействията между гените и средата. До днес сме открили безброй причини за затрудненията в съня, включително психологически, физически, медицински, както и фактори, свързани с средата, Отделен фактор е и остаряването, както вече споменахме. Външните фактори, които могат да причинят влушаване на съня, като например твърде изобилната ярка светлина нощем, неподходящата температура в стаята, кофеинът, тютюнът и консумацията на алкохол, всеки от които ще разгледаме подробно в следващата глава. Могат да имитират безсънието, но това не са вътрешни фактори и затова не представляват разстройство. Напротив, това са външни влияния. И веднъж, щом бъдат премахнати, хората ще спят по-добре, без да променят нищо в себе си. Други фактори обаче са вътрешни за личността и съществуват вродени биологични причини за безсънието. Отбелязани в описаните по-горе клинични критерии, тези фактори не могат да включват, да речем, симптом за заболяване, например болестта на Паркинсон, или страничен ефект от лекарство, например лекарство за астма. Напротив, Причината, причините за проблемите с съня трябва да е самостоятелна, за да се твърди, че страдате от истинско безсъние. Двата най-често срещани спусъка на хроничното безсъние са психологически. Едно – емоционални грижи или безпокойства и две – емоционално страдание или тревожност. В този забързан, претоварен с информация съвременен свят, един от малкото случаи, в които спираме постоянно да консумираме информация, и се отдаваме на вътрешен размисъл, е когато поставим главата си на възглавницата. Няма по-неподходящ момент да правим това умишлено. Нищо чудно, че става почти невъзможно да заспим или да спим продължително време, когато зъбните колела на емоционалния ни мозък започнат да се въртят и да ни карат да се безпокоим за нещата, които сме направили днес, които сме забравили да направим, с които трябва да се справим през следващите дни и дори за нещата, които предстоят далеч в бъдещето. Това не е правилният начин да поканите спокойните мозъчни вълни на съня в мозъка си, а те кротко да ви отнесат към отморителен сън през цялата нощ. Тъй като психологическият стрес е основен подбудител на безсънието. Изследователите са се съсредоточили върху проучването на биологичните причини за емоционалното безпокойство. Изяснен е един чест виновник – Твърде активната симпатикова нервна система, която, както обсъдихме в предишни глави, е мобилизиращия тялото механизъм за битка или бягство. Симпатиковата нервна система се включва в отговор на заплахи и силен стрес, което е било необходимо в нашето еволюционно минало, за да се мобилизира необходима реакция от типа бий се или бягай. Физиологичните последици са очестена сърдечна частота, увеличен приток на кръв, ускорен метаболизъм. Освобождаване на стресови вещества, като кортизола и увеличена мозъчна активация, всички от които са благоприятни в точния момент на истинска заплаха или опасност. Но реакцията от типа бий се или бягай не е предназначена да остава включена за продължителен период от време. Както вече споменахме бегло в предишните глави, хроничното активиране на нервната система, отговорна за реакцията бий се или бягай причинява безброй здравословни проблеми, един от които днес знаем, че е безсънието. Защо свръхактивната нервна система, отговорна за реакцията бий се или бягай, пречи на добрия сън, може да се обясни чрез няколко от темите, които обсъдихме досега и чрез някои, които все още не сме. Първо, ускореният метаболизъм, отключен от реакцията от типа бий се или бягай и често срещан при пациентите с безсъние, Води до по-висока вътрешна температура на тялото. Може би си спомняте от глава 2, че трябва да намалим вътрешната температура на тялото си с няколко деления, за да потънем в сън, което става по-трудно при пациентите с безсъние, които страдат от ускорен метаболизъм и по-висока оперативна вътрешна температура, включително в мозъка. Второ, на лице са по-високите нива на насърчаващия будността, хормон кортизол и сродните му неврохимикали адреналин и норадреналин. И трите вещества ускоряват сърдечния ритъм. Обикновено сърдечно-съдовата ни система се успокоява, докато се унасяме в лек, а после и в дълбок сън. Повишената сърдечна активност прави този преход по-труден. И трите вещества ускоряват метаболизма, като в добавка повишават вътрешната температура на тялото, което още повече отежнява първия проблем, посочен преди малко. Трето, във връзка с тези вещества са на лице Видоизменени модели на мозъчната активност, свързани с симпатиковата нервна система на тялото. Изследователите са поставили хора с здрав сън и пациенти с безсъние в мозъчен скенер и са измервали променящите се модели на активност, докато двете групи са се опитвали да заспят. При хората с здрав сън, частите от мозъка, свързани с подбуждането на емоции, амигдалата и тези, свързани с ретроспективните спомени, хипокампусът бързо намалявали нивата си на активност, докато те потъвали в сън, както и основни региони, отговарящи за будността в продълговатия мозък. Но случаят при пациентите с безсъние не бил такъв. Техните генериращи емоции, мозъчни региони и центровете им за възпроизвеждане на спомени останали активни. Това се отнасяло също и за основните центрове за бдителност в продълговатия им мозък, които упорито продължавали да будуват и да стоят на пост през цялото време таламусът, сензорният портал на мозъка, който трябва да се затвори, за да позволи за спиването, останал активен и отворен при пациентите с безсъние. Казано простичко, пациентите с безсъние не може ли да се откъснат от един модел на променлива, тревожна, постоянно циклеща мозъчна дейност. Спомнете си за случай, в който сте затворили капака на лаптоп, за да го приспите, но после сте се върнали и сте видели, че екранът все още свети, охлаждащите вентилатори все още работят и компютърът все още е активен въпреки затворения капак. Това обикновено е, защото програмите и процесите все още работят и компютърът не може да извърши прехода към спящ режим. Възоснова на резултатите от проучванията чрез мозъчна томография сходен проблем имат и пациентите с безсъние. Безпирното циклене на емоционалните програми, съчетано с ретроспективните и проспективните лупинги на паметта, Пречи на мозъка да се изключи и да премине към спящ режим. Това говори, че съществува директна причинно-следствена връзка между клона на нервната система, отговарящ за боя и бягството, и всички тези свързани с емоциите, памета и будността, региони на мозъка. Двупосочната линия на комуникация между тялото и мозъка се превръща в омагиосен кръг. Който ги подтиква да отблъскват съня. Четвъртият и последен набор от идентифицирани промени се наблюдава във връзка с качеството на съня на пациентите с безсъние, когато те най-сетне се унесат. Тези промени изглежда също проистичат от твърде активната нервна система, отговорна за реакцията бий се или бягай. Пациентите с безсъние имат по-ниско качествен сън, който се изразява в по-плитки, по-слаби електрически мозъчни вълни по време на дълбокия. БВС, те също така имат и по-фрагментиран досън, осеян с кратки събуждания, които не винаги са осъзнати, но въпреки това са причина за по-низкото качество на съня с сънища. Всичко това означава, че пациентите с безсъние се събуждат, без да се чувстват отпочинали. Вследствие на това, пациентите са неспособни да функционират добре през деня в когнитивно и емоционално отношение. В този смисъл, безсънието е разстройство, което оказва влияние 24 часа, 7 дни в седмицата. То е също толкова разстройство на деня, колкото и на нощта. Сега можете да разберете колко сложно в физиологично отношение е състоянието, което го причинява. Нищо чудно, че грубите инструменти на сънотворните, които просто и примитивно опояват висшия ви мозък или мозъчната кора, вече не се препоръчват от Американската медицинска асоциация, като първоначален лечебен подход към безсънието. За щастие е разработена една нефармакологична терапия, която ще обсъдим подробно в следващата глава. Тя е по-мощна по отношение на възстановяването на естествения сън при страдащите от безсъние и елегантно взема на прицел всеки от физиологичните компоненти на безсънието, описани по-горе. Тези нови, нелекарствени терапии внасят истински оптимизъм и аз ви насърчавам да ги проучите. Ако страдате от истинско бесъние, нарколепсия, подозирам, че не бихте могли да си спомните за никое наистина значимо действие в живота си, което да не е било водено от две съвсем простички правила. Да стоите далеч от нещо, което би ви накарало да се чувствате неприятно, или да се опитвате да постигнете нещо, което би ви било приятно. Това правило на стремежа и избягването диктува от съвсем ранна възраст по-голямата част от поведението на хората и животните. Силите, които прилагат това правило, са положителните и отрицателните емоции. Емоциите ни задвижват, както подсказва самото им име, от лад. Емовео, отдалечавам се, придвижвам се далеч от. Те мотивират нашите забележителни постижения. Насърчават ни да опитаме отново, ако се провалим, пазят ни от потенциални вреди, Потикват ни да постигаме задоволителни и благоприятни резултати и ни принуждават да поддържаме социални и романтични отношения. Накратко, емоциите в подходящата доза правят живота ни мотивиращ. Те предлагат здравословно и енергично съществуване в психологичен и биологичен аспект. Отстранете ги и ще се изправите пред стерилно битие, без върхове и спадове, за които да разказвате. Ако нямате емоции, вие просто съществувате, а не живеете. За съжаление, именно такава реалност са принудени да приемат много пациенти с нарколепсия по причини, които предстои да разгледаме. В медицинско отношение, нарколепсията се смята за неврологично разстройство, което означава, че тя се корени в централната нервна система и по-специално в мозъка. Състоянието обикновено се проявява между 10 и 20 годишна възраст. Нарколепсията има известна генетична основа, но тя не е наследствена. Вместо това генетичната причина изглежда е мутация, затова разстройството не се предава от родител на дете. Но генните мутации, поне както ги разбираме в момента в контекста на това разстройство, не обясняват всички случаи на нарколепсия. Нужно е да се идентифицират и други фактори. Нарколепсията също така не е присъща само на хората. Безброй други бозайници също страдат от това разстройство. Има поне три основни симптома, които определят нарколепсията. 1. Изключителна сънливост през деня. 2. Сънна парализа. и 3. Катаплексия. Първият симптом на силната сънливост през деня е често най-разрушителният и проблемният за качеството на ежедневния живот на пациентите с нарколепсия. Той включва пристъпи на сън през деня, всепоглъщащи, абсолютно непреодолими подтици да спят в моменти, в които трябва да са будни, като например докато работят на бюрото си шофират или похапват с семейството и приятелите си. След като прочетохте това изречение, подозирам, че много от вас си мислят Божичко, имам нарколепсия. Това е много малко вероятно. Много по-вероятно е да страдате от хронично недоспиване. Близо едно на всеки 2000 души страда от нарколепсия, което я прави почти толкова разпространена, колкото и множествената склероза. Сънните атаки, характерни за силната сънливост през деня, са обикновено първият признак, който се проявява. За да ви дам пример, какво представлява това усещане в сравнение с предположенията ви, това би било сънливост, еквивалентна на изпитваната след будуване в продължение на 3-4 денонощия поред. Вторият симптом на нарколепсията е сънната парализа плашещата загуба на способността да говорите или да се движите, когато се събуждате от сън. На практика вие временно сте заключени в тялото си. Повечето от тези събития се случват по време на бдосън. Ще си спомните, че по време на бдосън мозъкът парализира тялото, за да ви попречи да преиграете на живо сънищата си. Обикновено, когато се събудим от сън с сънища, мозъкът освобождава тялото от парализата в перфектен синхрон. Точно в момента, когато се завръща будното съзнание. Но има редки случаи, при които парализата от бдосъня продължава. Въпреки, че мозъкът е прекратил съня, много подобно на последния гост на празненство, който изглежда, не иска да разбере, че събитието е приключило и е време да напусне помещението. В резултат, вие започвате да се будите, но не сте в състояние да повдигнете клепачи, да се обърнете, да извикате или да помръднете който иде от мускулите, контролиращи крайниците ви. Постепенно парализата от бдосъня все пак изчезва и вие си възвръщате контрола върху тялото си, включително върху клепачите, ръцете, краката и устата си. Не се тревожете, ако сте имали случай на сънна парализа в някакъв момент в живота си. Тя не е типична само за нарколепсията. Близо едно на всеки четири здрави преживява сънна парализа, което означава, че тя е толкова обичайна, колкото и хълцането самият аз съм преживявал сън на парализа няколко пъти, а не страдам от нарколепсия. Пациентите с нарколепсия обаче преживяват далеч по-честа и сериозна сънна парализа от здравите индивиди. Това все пак означава, че сънната парализа е симптом, свързан с нарколепсията, но не е типичен само за нея. В този момент ще си позволим едно кратко отклонение от извънземно естество. Когато някой преживява случай на сънна парализа, тя често е свързана с усещане за ужас, и за натрапник, който присъства в стаята. Страхът идва от неспособността за действие в отговор на предполагаемата заплаха, като например невъзможността да извика да стане и да напусне стаята или да се подготви за отбрана. Днес смятаме, че именно този набор от признаци на сънната парализа обяснява по-голямата част от твърденията за отвличане от извънземни. Рядко бихте чули за извънземни, които кацат пред някого посред бял ден са свидетели, които да ги виждат ясно, потресени от извънземното отвличане, което наблюдават. Вместо това, повечето твърдения за отвличане от извънземни се случват през нощта, повечето класически посещения от извънземни в холивудските филми, като близки срещи от третия вид или извънземното, също се разиграват нощем. Още повече, че жертвите на предполагаемите отвличания от извънземни често твърдят, че имат усещане за истинско присъствие на някакво същество в стаята извънземното. И накрая и това е ключовият издайнически признак предполагаемата жертва често описва как е била инжектирана с парализиращо вещество. После жертвата описва как е искала да се съпротивлява, да избяга или да вика за помощ, но не е можела да го направи. Вината за това, разбира се, не е на извънземните, а на наличието на бдосънна парализа при събуждане. Третият и най-удивителен основен симптом на нарколепсията се нарича катаплексия. Терминът идва от гръцкото ката, което означава долу и плексис което означава удар или припадък, а именно припадък с вличане на земята. Катаплектичният пристъп обаче изобщо не е припадък, а внезапна загуба на контрол над мускулите. Тя може да варира от лека слабост, при която главата клюмва, лицето се отпуска челюста, увисва и речта става завалена, до подгъване на коленете или внезапна и светкавична загуба на цялостния мускулен тонус, което води до пълен колапс на място. Може би сте достатъчно възрастни, за да си спомните за една детска играчка под формата на животно, обикновено магаре, която стои на малка поставка с размерите на длан с бутон под нея. Беше подобна на кукла на конци, само че конците не бяха прикрепени към крайниците отвън, а бяха прокарани отвътре и свързани с бутона отдолу. Натискането на бутона отпускаше напрежението на вътрешните конци. И магарето се сриваше под формата на купчина. Отпускането на бутона натягаше вътрешните конци, и магарето бързо се изправяше в стегната поза. Загубата на мускулен тонус по време на пълен катаплектичен пристъп, при която тялото колабира напълно, много наподобява тази играчка, но последиците изобщо не са смешни. Сякаш това не е достатъчно зле, това състояние притежава и допълнителен слой зловредност която напълно съсипва качеството на живот на пациента. Катаплектичните пристъпи не са произволни, а се отключват от умерени или силни емоции, положителни или отрицателни. Кажете някоя забавна шега на пациент с нарколепсия и той може буквално да припадне пред очите ви. Влезте в стаята и изненадайте пациент, докато той реже хранителни продукти с остър нощ, например, и той ще припадне по застрашаващ го начин дори и стоенето под отпускащ топъл душ може да бъде достатъчно приятно преживяване, за да накара краката на пациента да се подгънат и да последва потенциално опасно падане, причинено от каталплектична загуба на мускулен тонус. Сега екстраполирайте това и си представете опасността да шофирате и да ви стресне силен звук от клаксон. Или да играете приятна игра с децата си, те да скачат върху вас и да ви гаделичкат, или да почувствате силна, просълзяваща радост на някои от музикалните им рецитали в училище. При нарколептичен пациент с катаплексия всяко едно от тези неща може да накара страдащия да се свлече в неподвижния затвор на собственото си тяло. Представете си в такъв случай колко е трудно да имаш любяща, изпълнена с удоволствие сексуална връзка с нарколептичен партньор. Списъкът става безкраен, с предсказуеми, разбиващи сърцето последици. Освен ако пациентите не са готови да приемат тези смазващи пристъпи, за което всъщност нямат никакъв избор, всяка надежда да живеят емоционално задоволителен живот трябва да бъде изоставена. Пациентът с нарколепсия е обречен на монотонно съществуване, изпълнено с емоционална неутралност. Той трябва да се лиши от всяко подобие на силни емоции, които редовно подхранват всички нас. Това е подобно на диета, при която ядете една и съща хладка купа с блудкава каша всеки Божи ден. Можете ясно да си представите загубата на апетит за такъв живот. Ако видите пациент, който пада поради ефекта на катаплексията, ще сте убедени, че е изпаднал в пълно безсъзнание или спи дълбоко. Това не е така, пациентът е буден и продължава да възприема външния свят около себе си. Вместо това силната емоция е отключила пълна, а понякога и частична, телесна парализа, типична за бдосъня, но без наличието на бдосън сам по себе си. Следователно, катаплексията е абнормно функциониране на мозъчните вериги, свързани с бдосъня, при което едно от типично свързаните с него състояния – мускулната атония – се включва по неподходящ начин, докато човек е буден и върши нещо, вместо да спи и да сънува. Разбира се, можем да обясним това на възрастен пациент, като по този начин намалим тревожността, му по време на събитието, давайки му обратна връзка какво се случва и му помогнем да овладее или да избегне емоционални пикове и спадове, за да намали броя на катаплектичните пристъпи. Това обаче е много по-трудно при 10 годишен мълчуган. Как може човек да обясни подобен отвратителен симптом и разстройство на дете с нарколепсия? И как може да спре едно дете да се наслаждава на нормалното панаирджийско, влакчено на емоционалното съществуване, което е естествена, интегрална част от подрастването и развитието на мозъка. Тоест, как можеш да спреш детето да бъде дете? Няма лесни отговори на тези въпроси. Но вече започваме да откриваме неврологичната основа на нарколепсията и по съвместителство повече за самия здравословен сън. В глава 3 описах частите от мозъка, извършващи поддръжката на нормалната будност бдителните активиращи региони на продълговатия мозък и сетивния портал на таламуса, който стои отгоре, подредба, която наподобява топка сладолет, таламуса, върху фуника, продълговатия мозък. Докато активността на продълговатия мозък затихва нощем, той оттегля стимулиращото си влияние от сетивния портал на таламуса. С затварянето на сетивния портал, ние преставаме да възприемаме външния свят и по този начин заспиваме. Това, което не ви казах обаче, е как продълговатият мозък знае, че е време да угаси лампите, образно казано, и да намали будността, за да постави началото на съня. Нещо трябва да изключи активиращото влияние на продълговатия мозък и така да позволи настъпването на съня. Този ключ, превключващ между съня и будуването, се намира точно под таламуса, в центъра на мозъка, в област, наречена хипоталамус. Това е същият квартал, обитаван и от 24-часовия главен биологичен часовник, което вероятно не е изненадващо. Превключвателят за сънни будуване в хипоталамуса има директна линия за комуникация с енергоподаващите области в продълговатия мозък. Подобно на електрически ключ за осветление, той може да включва будуване или изключва тока сън. За целта ключът за сънни будуване в хипоталамуса освобождава невротрансмитър, наречен орексин представете си орексина като химически пръст, който штраква ключа на позиция включено будуване. Когато орексинът бива освободен надолу по продълговатия ви мозък, ключът недвусмислено штраква, включвайки центровете за генериране на будност в продълговатия мозък. Веднъж активиран от ключа, продълговатият мозък отваря сетивния портал на таламуса, позволявайки на възприятийния свят да нахлуе в мозъка ви, Привеждайки ви в пълна, стабилна будност. През нощта се случва обратното. Ключът за будуване и сън спира да отделя Орексин към продълговатия мозък. Химическият пръст сега е штракнал ключа на позиция изключено, спирайки възбуждащото влияние, идващо от електроцентралата на продълговатия мозък. Сетивните операции, ръководени в таламуса, се прекратяват поради затварянето на сетивния портал. Ние губим възприятиен контакт с външния свят и сега спим. Лампите светват и угасват, светват и угасват. Това е невробиологичната задача на ключа за сън и будуване в хипоталамуса, контролиран от орексина. Попитайте някой инженер, кои са основните свойства на обикновения електрически ключ и той ще ви информира за едно задължително условие. Функцията на ключа трябва да е категорична. Той трябва или да е напълно включен, или напълно изключен. Това е двоично състояние. Не може да се колебае по неопределен начин между позициите включено и изключено. В противен случай електрическата система няма да бъде стабилна или предвидима. За съжаление, обаче, точно това се случва с ключа за сън и будуване при нарколепсията, като причината са подчертани аномалии в орексина. Учените се изследвали до най-малките детайли мозъците на пациенти с нарколепсия след смърттайм. При отопсиите, те разкрили загуба на почти 90% от всички клетки, които произвеждат орексин. Още по-лошото било, че броят на рецепторите за орексин, които покриват повърхността на електроцентралата в продълговатия мозък, бил значително намален при пациентите с нарколепсия в сравнение с тези без. Поради тази липса на орексин, влошена от намаления брой на областите с рецептори, които да приемат дори и малкото орексин, който се процежда надолу, състоянието на сън, и будуване на нарколептичния мозък е нестабилно, подобно на повреден еднополюсен ключ. Никога категорично включен или изключен, мозъкът на пациента с нарколепсия се клатушка несигурно покрай някаква средна точка. Залитайки между съня и будуването. Състоянието на орексинова недостатъчност при тази система за сън и будуване е главната причина за първия и основен симптом на нарколепсията, който е силна сънливост през деня и изненадващи сънни атаки, които могат да се случат във всеки един момент. Без силния пръст на орексина, който да натиска ключа за сън и будуване в напълно включена позиция, пациентите с нарколепсия не могат да поддържат категорична будност през целия ден. По същите причини, нощният сън на пациентите с нарколепсия е много лош. Като тето се унасят, то се будят напълно хаотично. Подобно на повреден ключ за осветлението, който непрестанно се включва и изключва денем и нощем, протича и хаотичното преживяване на сън и будуване у пациента с нарколепсия всяко денонощие. Въпреки чудесната работа на много от моите колеги, Изследователите на съня до момента се провалят в намирането на ефективно лечение за нарколепсията. Ние разполагаме с резултатни интервенции за други разстройства на съня, като например безсънието и сънната апнея, но сме много назад по отношение на лечението на нарколепсията. Това отчасти се дължи на факта, че заболяването е рядко, а по тази причина за фармацевтичните компании не е печелившо да инвестират усилия за изследвания. Което често е двигател за бързия прогрес на лечението в медицината. За първите симптоми на нарколепсията, сънните атаки през деня, единственото лечение бяха високи дози на ободряващото вещество амфетамин. Но амфетаминът е силно пристрастяващ. Освен това е и мръсно лекарство, което означава, че действа безразборно и засяга множество различни химични системи в мозъка и тялото, което води до ужасни странични ефекти. Днес се използва едно ново, по-чисто лекарство – модафинил, с цел да помогне на пациентите с нарколепсия да запазят по-стабилна будността си през деня, което има по-малко странични ефекти. И все пак ефективността му не е голяма. Често се предписват антидепресанти, за да помогнат за втория и третия симптом на нарколепсията – сънната парализа и катаплексията. Антидепресантите потискат бдосъня, а именно сънната парализа по време на бдосъня е в основата на тези два симптома. Въпреки това, антидепресантите просто намаляват частотата на двата симптома, но не ги елиминират. Като цяло, в момента перспективата за пациентите с нарколепсия е мрачна и на хоризонта не се задава лечение. До голяма степен съдбата на лечението за страдащите от нарколепсия и за техните семейства зависи от бавно напредващите академични изследвания, вместо от по-бързо напредващите големи фармацевтични компании. За сега пациентите трябва просто да се опитват да се справят с това разстройство, като живеят по най-добрия начин, на който са способни. Някой от вас може да са прозрели същото като няколко фармацевтични компании, когато научихме за ролята на орексина и ключа за сън и будуване при нарколепсията. Не можем ли да обърнем това познание в обратен ред и вместо да повишим орексина, за да дадем на пациентите с нарколепсия по-стабилно състояние на будност през деня? Да се опитаме да го изключим през нощта, предлагайки иновативен начин за насърчаване на съня при пациентите с безсъние. Фармацевтичните компании наистина се опитват да разработят вещества, които да блокират орексина нощем, принуждавайки го да штракне ключа в позиция изключено, потенциално предизвиквайки по-естествен сън от проблематичните и упойващи сънотворни, с които разполагаме в момента. За съжаление, първото от тези лекарства, суворексант, не се оказа вълшебният лек, на който мнозина се надяваха. Пациентите, участващи във възложените от Агенцията за контрол на храните и лекарствата клинични изследвания, заспаха само 6 минути по-бързо от приелите плацебо. Бъдещите формули могат да се окажат по-ефикасни, но не методи за лечение на безсънието, които ще споменем в следващата глава, си остават много по-добра альтернатива за страдащите от безсъние фатално наследствено безсъние. Майкъл Корк се превърнал в човекът, който не може да спи, и платил за това с живота си. Преди да настъпи безсънието, Корк бил високофункционален, активен човек, всеотдаен съпруг и учител по музика в гимназия в Ню Лексън, на юг от Чикаго на 40 годишна възраст, той започнал да изпитва затруднения със съня. Отначало Корк смятал, че проблемът е в хъркането на съпругата му. В отговор на това предположение, Пени Корк решила да спи на дивана през следващите 10 нощи. Безсънието на Корк обаче не отстъпило и само се влушило. След месеци наред лош сън и след като осъзнал, че причината е другаде, Корк решил да потърси медицинска помощ. Никой от лекарите, които първоначално прегледали Корк, не могъл да идентифицират причината за безсънието му и някои го диагностицирали с несвързани с съни разстройства, като например множествена склероза. В крайна сметка, безсънието на Корк прогресирало до етап, в който той бил напълно неспособен да спи. Не можел дори да мигне. Никакви леки сънотворни и дори тежки успокоителни не успели да измъкнат мозъка му от хватката на постоянното будуване. Ако можехте да наблюдавате Корк в този момент, Щяхте да видите колко отчаяно се нуждае от сън. Очите му биха накарали собствените ви очи да се почувстват уморени. Примигвал болезнено бавно, сякаш клепачите му искали да си останат затворени насред мигането и да не се отворят дни наред. Те внушавали най-отчаяния глад за сън, който можете да си представите. След цели 8 седмици безсъние, умствените способности на Корк започнали бързо да намаляват този познавателен спад бързо бил догонен от скоростното влушаване на състоянието на тялото му. Двигателните му умения били до толкова увредени, че дори координацията при ходене го затруднявала. Една вечер Корг трябвало да дирижира концерт на училищния оркестър. Отнело му няколко болезнени, но героични, минути да измине краткото разстояние през оркестъра и да се качи на диригентския пулт, подпирайки се с бастун. Докато безсънието му продължавало вече почти 6 месеца, Корк вече бил налегло и смъртта наближавала. Въпреки младата му възраст, неврологичното състояние на Корк наподобявало това на възрастен индивид в последните стадии на деменция. Не можел да се изкъпе или да се облече. Бил обзет от халюцинации и делюзии. Способността му да си служи с езика била изчезнала. И той можел да общува само чрез леки движения на главата и редки нечленоразделни звуци, когато успявал да събере енергия за това. След още няколко месеца безсъние тялото и умствените способности на Корк угаснали напълно. Скоро след като навършил 42 години, Майкъл Корк починал от рядко наследствено заболяване, наречено фатално наследствено безсъние в За това разстройство няма лечение, няма и лекарства. Всеки пациент, диагностициран с разстройството, е починал в разстояние на 10 месеца, а понякога и по-малко. Това е едно от най-таествените състояния в аналите на медицината и то ни е научило на един шокиращ урок. Липсата на сън убива човешките същества. Започваме да знаем все повече за причината за ФН, Б и това надгражда много от нещата, които обсъдихме по отношение на нормалните механизми за генериране на сън. Виновникът е аномалия на ген, Наречен PRNP, което идва от прион-протеин. Всички ние имаме прион-протеини в мозъка си и те извършват полезни функции. Но видоизменена версия на протеина, породена от генетичен дефект, води до възникването на мутирала версия, която се разпространява като вирус. В тази генетично видоизменена форма протеинът започва да взема на мушка и да унищожава определени части от мозъка. Което води до бързо ускоряваща се мозъчна дегенерация, докато протеинът се разпространява. Една от областите, които този зловреден протеин атакува, при това цялостно, е таламусът, онзи сетивен портал в мозъка, който трябва да се затвори, за да се сложи край на будуването и да започне сънят. Когато учените направили отопсии след смъртта на първите пациенти с ФНБ, те открили таламус. Осеян с дубки почти като швейцарско сирене. Прион, протеините били разпробили целия таламус, нарушавайки тежко структурния му интегритет. Това се отнасяло в особено силна степен за външните слоеве на таламуса, които образуват сетивния портал, който би трябвало да се затваря всяка нощ. Поради тази пробивна атака на прион. Протеините сетивният портал на Таламуса на практика бил застопорен в постоянно отворено положение. Пациентите никога не можели да изключат съзнателното си възприятие за външния свят и в резултат на това никога не можели да се унесат в милостивата прегръдка на съня, от който толкова отчаяно се нуждаели. Никакво количество сънотворни или други лекарства. Не може ли да затворят сетивния портал? В добавка сигналите, изпращани от мозъка надолу към тялото, които ни подготвят за сън. Забавянето на сърдечния ритъм, намаляването на кръвното налягане и метаболизма и спадането на вътрешната температура на тялото. Всички трябва да минат през таламуса по пътя си към гръбначния мозък. А после да бъдат разпратени към различните тъкани и органи на тялото. Но тези сигнали. Били изкривени поради уврежданията на таламуса, което правило съня на пациентите още по-невъзможен. Настоящите перспективи за лечение са малко. Известен интерес предизвика антибиотик, наречен доксициклин, който изглежда намалява скоростта на акумулиране на зловредния протеин при други разстройства на прионите, като например болестта на от Якоб или така наречения луда крава. В момента започват клинични изпитвания на тази потенциална терапия. Отвъд над преварата за лечение и лекарство, в контекста на болестта се заражда и един етичен проблем. Тъй като ФНБ се наследява генетично, ние успяхме отчасти да я проследим ретроспективно през поколенията. Тази генетична линия върви през целия път назад до Европа и по-специално до Италия, където живеят известен брой засегнати родове. Грижливата детективска работа върна генетичното време, още назад, до един венециански лекар от края на 18 век, който изглежда е проявявал недвусмислени признаци на заболяването. Без съмнение генът стига дори още по-назад, преди този лекар. Но по-важно от проследяването на миналото на болестта е прогнозирането на бъдещето й. Генетичната положителност повдига въпрос, свързан с евгениката. Ако гените на рода ви определят, че някой ден може да ви порази фатална неспособност да спите, бихте ли искали да научите съдбата си? Освен това, ако знаете за тази съдба и все още нямате деца, дали това ще промени решението ви по въпроса, след като знаете, че сте носител на гена и че имате възможността да предотвратите предаването на болестта на следващото поколение? Не съществуват прости отговори, поне не такива, които науката може или трябва да предложи един допълнителен жесток придатък на това и без друго ужасяващо заболяване недоспиването в сравнение с недохранването ФНБ все още е най-силното доказателство, което имаме, че липсата на сън убива човешките същества. В научно отношение обаче това остава спорно и неокончателно, тъй като може да има други свързани с болестта процеси, които да допринасят за смъртния изход и те да са трудно различими от тези, свързани с липсата на сън. Има индивидуални доклади за случаи на хора, починали в резултат на дълготрайно пълно лишаване от сън, като например Дзян Сяошан. Твърди се, че той стоял буден 11 дни поред, за да гледа всички мачове от Европейското първенство по футбол през 2012 година, докато междувременно ходел на работа всеки ден. На 12-я ден Сяошан бил открит мъртъв в апартамента си от майка му поради явната липса на сън. На е и трагичната смърт на един стажант. В Банк в Америка. Мориц Ерхарт, който получил фатален епилептичен припадък след тежко недоспиване поради претоварване с работа. Нещо силно разпространено и очаквано в тази професия, особено от младшите служители в такива организации. Това обаче са просто проучвания на случаи, които са трудни за валидиране и научно доказване постфактум. Изследванията при животни обаче са предоставили недвусмислени доказателства за смъртоносната природа на пълното лишаване от сън без наличието на други коморбидни заболявания. Най-драматичното Тревожно и провокативно фетично отношение изследване било публикувано през 1983 г. от изследователски екип от Чикагския университет. Техният експериментален въпрос бил прост – необходим ли е сънят за живота, подлагайки плъхове на ужасяващото премеждие да бъдат лишени от сън седмици наред, те стигнали до недвусмислен отговор – плъховете умират след средно 15 дни без сън. Бързо последвали и два допълнителни резултата. Първо, смъртта настъпвала също толкова бързо при пълно лишаване от сън, колкото и при пълно лишаване от храна. Второ, плъховете загубили живота си почти толкова бързо след селективно лишаване само от бдосън, колкото и след пълно лишаване от сън. Пълната липса на БВС е също се оказала фатална. Само, че е отнело повече време да причини същите смъртоносни последици средно 45 дни. Това обаче било проблем. За разлика от гладуването, където причината за смъртта е лесно да се идентифицира, и следователите не можели да определят защо плъховете умирали след лишаване от сън, въпреки че смъртта настъпвала бързо. Оценките по време на експеримента, както и по-късните отопсии, предоставили някои улики. Първо, въпреки че е дели много повече от добре на спаните си събратя, по време на експеримента лишените от сън плъхове бързо започнали да губят телесна маса. Второ, вече не можели да регулират вътрешната си телесна температура. Колкото по-недоспали били плъховете, толкова по-студени ставали, регресирайки в посока изравняване с температурата на помещението, в което се намирали. Това било опасно състояние. Всички бозайници, включително и хората, живеят на ръба на температурна пропаст. Физиологичните процеси в тялото на бозайниците могат да протичат само в забележително тесен температурен диапазон. Падането под или издигането над тези животоопределящи температурни прагове е бърза писта към смъртта. Това, че тези метаболитни и температурни последици се случвали едновременно, не било съвпадение когато вътрешната телесна температура спадне, бозайниците реагират с ускоряване на метаболизма си. Изгарянето на енергия освобождава топлина, която да затопли мозъка и тялото, за да ги изведе обратно над критичния температурен прак и да избегне смъртта. Но при лишените от сън плъхове това били на празни усилия. Подобно на стара печка на дърва с отворен капак, независимо колко гориво било добавено към огъня, горещината просто излизала през капака плъховете на практика изяждали себе си отвътре навън в отговор на хипотермията. Третата и може би най-издайническа последица от лишаването от сън се виждала по кожата. Поради недоспиването плъховете буквално изглеждали опърпани. По кожата им се появили възпаления, както и рани по лапите и опашките им. Не само метаболизмът на плъховете започвал да се срива, а и имунната им система те не може ли да се справят дори и с най-обикновените инфекции по епидермиса си или под него, както ще видим. Сякаш тези външни признаци за влушаващо се здраве не били достатъчно шокиращи, вътрешните увреждания, открити при финалната отопсия, били също толкова страховити. Патологът разкрил пейзаж на абсолютно физиологично бедствие. Осложненията се простирали от течност в белите дробове и вътрешни кръвоизливи до язви по вътрешната стена на стомаха някои органи, като черния дроб, слеската и бъбреците, се били свили физически като размер и тегло. Други, като надбъбречните жлези, които реагират на инфекции и стрес, били забележимо увеличени. Циркулиращите нива на свързания с тревожността, хормон кортикостерон, отделен от надбъбречните жлези, бил скочил рязко при недоспалите плъхове. Каква тогава била причината за смъртта, точно там бил проблемът. Учените нямали представа. Не всички плъхове показвали една и съща патологична картина. Единственото общо между плъховете била самата им смърт или голямата вероятност от такава, в който момент учените евтаназирали животните. През следващите години по-нататъчни експерименти, последните от този вид, тъй като учените се почувствали притеснени, с пълно право според мен, относно етичността на такива опити, предвид изхода от тях най-сетне разрешили загадката. Фаталната последна сламка се оказала септицемията, токсична и системна, обхващаща целия организъм, бактериална инфекция, която циркулирала из кръвотока на плъховете и опустошила цялото им тяло до смърт. Но това не била вероломна инфекция, постъпила отвън, а били обикновени бактерии от собствените черва на плъховете, които нанесли смъртоносния удар. Удар, който иначе здравата имунна система лесно би отбила, подсилвана от съня. Всъщност, един век по-рано руската изследователка Мария Манасейна е докладвала в медицинската литература за същите смъртоносни последици от продължителното лишаване от сън. Тя забелязала, че малките кученца умирали до няколко дни, ако им се попречи да спят. Трябва да призная, че ми е трудно да чета подобни изследвания. Няколко години след проучванията на Манасейна, италиански изследователи описали също толкова смъртоносен ефект от пълното лишаване от сън при кучета, добавяйки и наблюдението си за невродегенеративен ефект върху главния и гръбначния мозък при отопсията. Били нужни още 100 години след експериментите на Манасейна и развитие по отношение на прецизните експериментални лабораторни оценки преди учените от Чикагския университет най-сетне да открият защо животът приключва толкова бързо при липсата на сън. Може би сте виждали онези малки червени пластмасови котийки по стените на особено опасните работни помещения, на които е написано следното. Счупи стъклото в случай на опасност, ако наложите пълна липса на сън на даден организъм, бил той плъх или човек, ще откриете биологичния еквивалент на това разбито стъкло, разпиляни с мозъка, и тялото със смъртоносен ефект. И ние най-сетне сме проумели това. Не, почакайте, нужни са ви само 6,75 часа сън. Размислите върху тези смъртоносни последици от дългосрочното, хроничното и краткосрочното, острото лишаване от сън ни позволяват да разгледаме едно скорошно противоречие в областта на изследванията на съня, което множество вестници, да не споменавам, че и някои учени, Възприеха неправилно. Въпросното проучване беше проведено от изследователи от Калифорнийския университет в Лос Анджелес върху навиците за сън на специфични прединдустриални племена. С помощта на ръчни устройства за наблюдаване на активността, изследователите проследили съня на три племена от ловци-събирачи, които до голяма степен са непокътнати от навиците на модерното индустриално общество племето Цимане от Южна Америка и племената Сан и Хадзапи в Африка, за които говорихме по-рано. След наблюдаването на времето за сън и будуване, ден след ден, в продължение на много месеци, откритията били следните. Членовете на племената спели само 6 часа на денонощие през лятото, и около 7,2 часа през зимата. Уважавани медии натрапиха откритията като доказателство, че човешките същества в крайна сметка не се нуждаят от 8 пълни часа сън, като някои от тях намекваха, че можем да оцеляваме без проблем и с 6 часа или по-малко. Например, заглавието на един изтъкнат американски вестник гласеше «Проучване на съня на съвременни ловци-събирачи опровергава представата, че се нуждаем от 8 часа сън на денонощие, Други започваха с и без друго неправилното становище, че съвременните общества се нуждаят само от 7 часа сън. И после задаваха въпроса дали се нуждаем дори и от толкова, наистина ли е нужно да спим по 7 часа на нощ. Как може такива престижни и уважавани медии да достигнат до такива заключения, особено след научните факти, които представих в тази глава? Нека внимателно да преосмислим откритията. И да видим дали отново ще достигнем до същите заключения. Първо, след като прочетете вестника, ще научите, че представителите на племената всъщност са си давали възможност да поспят от 7 до 8,5 часа всяка нощ. Освен това, устройството, подобно на ръчен часовник, което не е нито прецизна, нито стандартизирана мярка за съня, установило, че от 6 до 7,5 часа от това време. Било прекарано в сън. Възможността за сън, която си осигуряват тези членове на племената, следователно е почти идентична с препоръките на Националната фундация за съня и центровете за контрол и превенция на заболяванията за всички хора, навършили пълнолетие от 7 до 9 часа в леглото. Проблемът е, че някои хора бъркат времето, прекарано в сън, с времето, в което имаме възможност да спим. Знаем, че много хора в съвременния свят си дават възможност да спят само от 5 до 6,5 часа, което обикновено означава, че реално ще прекарат в сън само около 4,5 до 6 часа. Така че не, откритието не доказва, че сънят на ловците-събирачи е сходен с нашия в постиндустриалната епоха. Те си дават по-голяма възможност да спят от нас. Второ, нека да приемем, че измерванията на устройствата са напълно точни. И че тези племена си набавят само 6,75 часа сън на денонощие, средно за годината. Следващото погрешно заключение, извлечено от данните, е, че хората следователно би трябвало да се нуждаят от само 6,75 часа сън и толкова. Точно тук е грешката. Ако се върнете обратно към двете вестникарски заглавия, които цитирах, ще забележите, че и в двете е използвана думата нуждае се. Но за каква нужда говорим това? Неправилно. Предположение, което са направили е следното. Колкото и сън да си набавят членовете на племената, той е всичко, от което човек се нуждае. Това е неправилна логика по две причини. Нуждата не се определя от това, което си набавяме, както болестното безсъние ни учи. А от това дали това количество сън е достатъчно, за да се постигне всичко онова, което сънят прави. Следователно, най-очевидната нужда ще бъде тази от живот при това здравословен живот. Сега откриваме, че средната продължителност на живота на тези ловци събирачи е само 58 години, въпреки че са много по-активни физически от нас, рядко са затластели и не са подложени на атаката на преработените храни, които подкопават нашето здраве. Разбира се, те нямат достъп до съвременно здравеопазване и канализация, а и двете са причини много от нас в индустриализираните развити страни да имаме очаквана продължителност на живота, която надвишава тяхната с повече от десетилетие. Но издава, че възоснова на епидемиологичните данни, всеки възрастен, който спи средно по 6,75 часа на денонощие, вероятно ще живее само до 60 и няколко годишна възраст много близо до продължителността на живота на представителите на тези племена. Покрасно речива обаче е това, което обикновено убива хората от тези племена. Стига да са оцелели при високите нива на детска смъртност и да са успели да преживеят пубертета. Една честа причина за смърт в зряла възраст е инфекцията. Славата имунна система е добре известна последица от недостатъчния сън, както вече обстойно обсъдихме. Също така трябва да отбележа, че един от най-честите провали на имунната система, който убива хората от племената на ловци-събирачи, са чревните инфекции, нещо, което демонстрира интригуващо съвпадение с смъртоносните инфекции на чревния тракт които убили лишените от сън плъхове в споменатите проучвания. Отчитайки по-кратката продължителност на живота, която отговаря напълно на така приветстваните намалени количества сън, които изследователите измерили, следващата логическа грешка, която мнозина допуснаха, се разкрива чрез въпроса защо тези племена биха спали привидно твърде малко, според изводите от хиляди изследвания до сега. Все още не знаем всички причини, но вероятен допринасящ фактор е скрит в наименованието, което сме дали на тези племена – ловци-събирачи. Един от универсалните начини да се принудят всякакъв вид животни да спят по-малко от нормалното е да се ограничи храната, прилагайки известна степен на гладуване. Когато храната стане оскъдна, сънят също става оскъден, тъй като животните се опитват да стоят будни по-дълго, за да си търсят храна. Част от причината тези племена от ловци-събирачи да не са затластели е, че постоянно търсят храна, която никога не е в изобилие за дълги периоди от време. Те прекарват голяма част от будния си живот в търсене и приготвяне на храна. Например, хадзапите преживяват дни, в които си набавят 1400 калории или по-малко и рутинно приемат от 300 до 600 калории дневно по-малко от тези от нас, които живеят в съвременните западни култури. Следователно, те прекарват голяма част от годината в състояние на известно гладуване. То може да активира добре познати биологични пътища, които намаляват времето за сън въпреки че нуждата от сън си остава по-висока от количеството, което биха си набавили, ако храната е изобилна. Следователно заключението, че хората, от съвременния или от прединдустриалния свят, се нуждаят от по-малко от 7 часа сън, явно е подвеждаща самонадеяност и таблоиден мит. Много ли са 9 часа сън на нощ? Епидемиологичните данни подсказват, че връзката между съня и риска от смърт не е линеарна. Такава, която да предполага, че колкото повече спите, толкова по-нисък ще е рискът от смърт и обратното. Вместо това, кривата тръгва нагоре по отношение на риска от смърт, след като средното количество сън надвиши 9 часа, придобивайки формата на отметка. В тази връзка си струва да споменем две неща. Първо, ако проучите тези изследвания в подробности, ще разберете, че причините за смърт при хората, които спят по 9 часа или по-дълго, включват инфекции, като пневмонията, например, и активиращи имунитета видове рак. От данните, обсъдени по-рано в книгата, знаем, че болестта, особено такава, която активира мощен имунен отговор, предизвиква повече сън. Следователно, най-болните би трябвало да спят по-дълго, за да се преборят с болестта, използвайки арсенала от инструменти за възстановяване на здравето, които сънят предлага. Но някои болести, като рака, например, Просто може да се окажат твърде силни за преодоляване, дори и за мощта на съня, независимо колко от него си набавяме. Създава се иллюзията, че твърде многото сън води до ранна смърт, вместо да стигнем до по-основателното заключение, че болестта просто е била твърде силна, въпреки всички усилия на благотворното удължаване на съня. Казвам по-основателно, а не еднакво основателно, защото не са открити никакви биологични механизми, които да доказват, че сънят може да бъде вреден по какъвто и да било начин. Второ, важно е да не преувеличавате твърдението ми. Не намеквам, че спането по 18 или 22 часа всеки ден. Стига това да е физиологично възможно, е по-оптимално от спането по 9 часа на ден. Сънят едва ли действа по подобен линеарен начин. Не забравяйте, че храната, кислородът и водата не са по-различни и те също имат съотношение под формата на отметка по отношение на риска от смърт. Прекаленото ядене съкръщава живота. Екстремното хидратиране може да доведе до фатално повишаване на кръвното налягане, което е свързано с инсулти и инфаркти. Твърде многото кислород в кръвта, хипероксията, е токсичен за клетките, особено за мозъчните. Сънят също като храната. Водата и кислорода може да е в същото съотношение с риска от смърт, когато бъде доведен до крайност. В крайна сметка, будуването в правилната доза е еволюционно адаптивно, също като съня. Както сънят, така и будуването осигуряват синергични и жизнено важни, ако и често различни преимущества за оцеляването. Между будуването и съня трябва да се установи адаптивно равновесие. При хората това изглежда. Е общо около 16 часа будност към общо около 8 часа сън за средностатистическия човек. 13 айпади, фабрични сирени и вечерна чаша алкохол. Какво ви пречи да спите? Много от нас са повече от уморени. Защо? Точно какво в модерните времена до толкова е извратило нашите иначе инстинктивни модели на сън, подкопало е свободата ни да спим и е разстроило способността ни да го правим през цялата нощ. За тези от нас, които нямат разстройство на съня, причините за това състояние на дефицит на сън може да изглеждат трудни за определене, или ако пък са привидно ясни, да са погрешни. Отвъд по-дългото време за отиване и връщане от работа и отлагането на съня, причинено от телевизията и дигиталните забавления късно вечер, като и двете не са без значение по отношение на краденето от началото и края на времето ни за сън и от това, на децата ни. Пет ключови фактора са изменили силно количеството и качеството на съняни. Едно, постоянното електрическо осветление, както и лед осветлението. Две регулираната температура. Три кофеинът обсъден в глава 2. 4 алкохолът. Пет заветът на перфокартите за начало и край на работното време. Именно този набор, от създадени от обществото сили, е отговорен за погрешната представа на много хора че страдат от недоспиване под формата на заболяване. Тъмната страна на съвременната светлина. Номер 255-257 на Пърл Стрит в Долен Манхатън, недалеч от Бруклинския мост, е мястото, където е възникнала вероятно най-незабележимата на първо време, но земетръсна промяна в нашата човешка история. Тук Томас Едисон е създал първата енергостанция, която да поддържа електрифицираното общество. За пръв път човешката раса имала наистина надежден метод да се откопчи от естествения 24-часов планетарен ритъм на светлина и мрак. С штракването на един ключ дошла чудната способност да контролираме светлината около нас, а заедно с нея. И нашите фази на сън и будуване. Ние, а не въртящите се механизми на нашата планета, Земята, вече сме можели да решим кога е нощ, и кога ден? Ние сме единственият вид, който е успял да освети нощта, постигайки толкова драматичен ефект. Хората сме предимно визуални същества. Над една трета от мозъка ни е посветена на обработката на зрителна информация, което далеч надвишава отреденото за звуците или миризмите, или за езика и движението. При ранния хомо сапиенс повечето от дейностите ни вероятно са приключвали по зале слънце. Това се е налагало. Тъй като те зависели от зрението, поддържано от дневната светлина. Овладяването на огъня и неговия ограничен ореол от светлина позволило удължаване на дейностите след падането на мрака. Но ефектът бил скромен. При племената от ловци-събирачи като хадзапите и сан в сиянието на огъня рано вечер са документирани само неангажиращи социални дейности, като пеене и разказване на истории. Но практическите ограничения на светлината, идваща от огъня, елиминирали всяко значимо влияние, което тя можело да окаже върху графика на нашите модели на сън и будуване. Лампите на газ и петрол, както и предшествениците им, свещите, наложили по-насилствено влияние върху продължаването на дейностите и през нощта. Вгледайте се в някоя картина на Ренуар за живота в Париж през 19 век. И ще забележите увеличения обсек на изкуствената светлина. Изливайки се от домовете навън по улиците, светлината от газовите фенери започнала да облива цели квартали. В този момент въздействието на създадената от човека светлина започнало да премоделира човешките модели на сън и това щяло само да ескалира. Нощният ритъм на цели общества, не само на индивиди или на единични семейства, бързо станал зависим от нощното осветление. И така започнал нашият победен марш към все по-късно време за лягане. Засупрах и азматичното ядро. Основният 24-часов часовник в мозъка. Най-лошото предстояло. Манхатанската електростанция на Едисон позволила масовото разпространение на кружките с нажежаема жичка. Не Едисон е създал първата такава кружка. Тази чест се паднала на английския химик Хъмфри Дейви през 1802 година – но към 1875 година Едисоновата Електрик Light Company започнала да разработва надежна електрическа кружка, която да се продава масово. Кружките с нажежаема жичка, а десетилетия по-късно и луминесцентните лампи гарантирали, че съвременните хора няма повече да прекарват по-голямата част от нощта в мрак, както сме правили хилядолетия наред. Сто години след Едисон, ние вече разбираме биологичните механизми, чрез които електрическите кружки са успели да изменят естественото начало и качеството на съня. Спектърът на видимата светлина, тази, която очите ни могат да възприемат, обхваща диапазона от по-късите дължини на вълната приблизително 380 нанометра, които възприемаме като хладни, виолетови и сини оттенъци до по-големите дължини на вълната около 700 нанометра които усещаме като по-топли жълти и червени оттенъци. Слънчевата светлина съдържа мощна смесица от всички тези цветове, както и междинните оценки, както може да се види на емблематичната обложка на албума на Пинк Флойд, обратната страна на Луната. Преди Едисон и преди лампите на газ и петрол, залязващото Слънце оттегляло със себе си целия този поток от дневна светлина от очите ни, а 24-часовият часовник в мозъка ни, Супрахиазматичното ядро, описано в глава 2, усеща от това. Изчезването на дневната светлина информира супрахиазматичното ни ядро, че сега е ред на нощта. Време е да отпусне спирачките на епифизната ни жлеза, позволявайки и да освободи големи количества мелатонин, който дава сигнал на мозъка и телата ни, че е настъпил мрак и е време за сън. На временната умора, последвана от сън, нормално би настъпило от човешките същества няколко часа след здрачаване. Електрическата светлина сложила край на този естествен ред на нещата. Тя предефинирала смисъла на понятието посред нощ за следващите поколения. Изкуствените вечерни светлини, дори и тези с умерена сила, измервани в луксове, ще заблудят супрахиазматичното ядро, че слънцето все още не е залязло. Спирачката за мелатонина, която иначе би била отпусната с настъпването на здрача, си остава на сила натисната в мозъка ви поради принудата на електрическите светлини. Следователно, изкуствената светлина, която облива съвременните ни светове зад затворените врати, ще спре напредването на биологичното време, което обикновено се сигнализира от вечерния пик на мелатонина. Сънят при съвременните хора е забавен в излитането си от вечерната писта. Което естествено би настъпило някъде между 20 и 22 часа, точно както се наблюдава у племената на ловците-събирачи. По този начин, изкуствената светлина в съвременните общества ни прилъгва да вярваме, че нощта все още е ден, и постига това, използвайки физиологична лъжа. Степента, в която вечерната електрическа светлина превърта назад вътрешния ви 24-часов часовник, е важна. Средно с 2 до 3 часа всяка вечер. За да поставим това в перспектива, нека да кажем, че четете тази книга в 23 часа в Нью Йорк, след като цяла вечер сте били заобиколени с електрическа светлина. Часовникът до леглото ви може да показва 23 часа, но вездесъщото присъствие на изкуствената светлина е спряло вътрешното тиктакане на времето, възпрепятствайки освобождаването на мелатонина. В биологичен смисъл, сте били завлечени в западна посока през континента до вътрешния еквивалент на времето в Чикаго 22 часа или дори в Сан Франциско 20 часа. Следователно, в началото на нощта, изкуствената вечерна и нощна светлина може да се маскира като безсъние, неспособност да заспите скоро след като си легнете в леглото. Забавяйки освобождаването на мелатонина, изкуствената вечерна светлина значително намалява вероятността да успеете да заспите в разумен час. Когато все пак най-накрая огасите нощната си лампа, възможността сънят да настъпи бързо бива силно затруднена. Ще мине известно време, преди надигащата се вълна на мелатонина да успее да залее мозъка и тялото ви в пикова концентрация, отключена от тъмнината, която едва е настъпила, с други думи преди да сте биологично способни да организирате настъпването на здрав, стабилен сън. Ами какво да кажем за малката нощна лампичка, доколко това може действително да окаже влияние върху супрахиазматичното ви ядро, оказва се да, до голяма степен. Дори и намекът за смътна светлина, от 8 до 10 лукса, е доказано, че забавя вечерното освобождаване на мелатонина при хората. Дори и най-слабите нощни лампи са два пъти по-мощни от това от 20 до 80 лукса, една слабо осветена дневна, където повечето хора стоят в часовете преди лягане, жужи с около 200 лукса. Въпреки, че това е само 1-2% от силата на дневната светлина, това фоново ниво на домашна осветеност може да упражни 50% потискащо влияние върху мелатонина в мозъка. Точно когато изглеждало, че нещата за супрахиазматичното ядро няма как да се влушат повече поради кружките с нажежаема жичка, едно ново изобретение от 1997 година, влушило много повече ситуацията. Диодите, излъчващи синя светлина или сините лед лампи. За това откритие Шуджи Накамура и само Акасаки и Хироши Амано получиха Нобеловата награда за физика през 2014 година това било забележително постижение. Сините лед лампи имат значителни предимства пред тези с нажежаема жичка по отношение на по-низката консумация на енергия, а що се отнася до самите лампи и поради по-дългия им живот. Но те може би непреднамерено скъсяват нашия. Светлинните рецептори в окото, които обявяват на супрахиазматичното ядро, че е ден, са най-чувствителни към светлина с къса дължина на вълната в синия спектър, точно там, където сините лед светлини са най-мощни. Като последица, сината лед светлина вечер е два пъти по-вредна по отношение на потискането на вечерния мелатонин от топлата, жълта светлина на старите кружки с нажежаема жичка дори, и когато интензивността им в луксове е сходна. Разбира се, малцина от нас се втренчват неотклонно в блясъка на лед лампа всяка вечер. Но всяка вечер се втренчваме в лед монитори на лаптопи, смартфони и таблети понякога часове наред, като често тези устройства са само на метър-два или на сантиметри от ретините ни. Скорошно изследване сред повече от 1500 пълнолетни американци установило, че 90% от тях редовно използват някакъв вид преносимо електронно устройство 60 минути или по-малко преди лягане. Това има съвсем реално влияние върху освобождаването на мелатонина и по този начин е способно да определя кога да настъпи сънят. Едно от най-ранните проучвания установило, че използването на iPad, електронен таблет, изобилстващ от сине лед светлина, два часа преди лягане, блокира иначе повишаващите се нива на мелатонина с значителните 23%. Една по-скорошна книга отведе историята няколко тревожни стъпки по-нататък. Здрави пълнолетни участници живели в продължение на две седмици в строго контролирана лабораторна среда периодът от две седмици бил разделен на половина в два различни експериментални клона, през които преминал всеки от участниците. Едно – пет нощи четене на книга на iPad в продължение на няколко часа преди сън. Не била позволена никаква друга употреба на ipad като например за имейли или интернет. И две – Пет нощи четене на отпечатана на хартия книга в продължение на няколко часа преди сън. Като двете условия, били разпределени на случайен принцип по отношение на това, през кое от двете участниците ще преминат първо. В сравнение с четенето на печатна книга, четенето на iPad потискало освобож, даването на мелатонина вечер с над 50%. И наистина, четенето на iPad отлагало повишаването на мелатонина с до 3 часа в сравнение с естественото повишаване при същите тези хора, когато четели печатна книга. Когато четели на iPad, пикът на мелатонина им. А съответно и инструкцията да заспиват, настъпвал едва в малките часове, вместо преди полунощ. Не било изненадващо и че им отнемало по-дълго време да заспят след четене на iPad, в сравнение с четенето на печатна книга. Но дали четенето на iPad всъщност променило количеството? Качеството на съня, отвъд отлагането на момента, в който настъпвал пикът на мелатонина? Да, при това по три тревожни начина. Първо, участниците загубили значително количество бдосън след четенето на iPad. Второ, те се чувствали по-малко отпочинали и по-сънливи през деня, след като били използвали iPad предната вечер. Трето, настъпил траен последващ ефект, като всички изпитали 90-минутно отлагане на вечерното повишаване на нивата на мелатонина в продължение на няколко дни след като прекратили употребата на iPad, нещо като ефект на дигиталния махмурлук използването на лед устройства вечер влияе върху естествения ни ритъм на сън, качеството на съня ни и върху това колко бодри се чувстваме през деня. Последиците по отношение на обществото и на общественото здраве, обсъдени в предпоследната глава, не са малки. И аз като мнозина от вас съм виждал малки деца да използват електронни таблети при всяка възможност през деня, и вечерта. Устройствата са чудесни в технологично отношение. Те обогатяват живота и образованието на младежите. Но тези технологии също така изпълват очите и мозъка им с мощна синя светлина, която уврежда съня, онзи сън, от който младите, развиващи се мозъци, така отчаяно се нуждаят, за да процъфтяват. Вариантите да се ограничи излагането на изкуствена, вечерна светлина са предизвикателство поради нейната вездесъщност. Едно добро начало е да се намали и приглуши светлината в стаите, където прекарвате вечерните си часове. Избягвайте мощните лампи на тавана. Вечер ви е нужно приглушено осветление. Някои решителни личности дори носят жълти очила в затворени помещения следобед и вечер, за да филтрират най-вредната синята светлина, която потиска мелатонина. Поддържането на пълен мрак през цялата нощ е също от критично значение. Като най-лесният начин за това са плътните завеси. И накрая, можете да инсталирате на своите компютри, телефони и таблети софтуер, който постепенно филтрира вредната синя лед светлина с напредването на вечерта. Алкохолът преди лягане. Като изключим приспивателните с рецепта, най-много заблуди по отношение на средствата за приспиване има относно алкохола. Мнозина вярват, че алкохолът им помага да заспят по-лесно. И дори, че предлага непробуден сън през нощта. И двете определено не са верни. Алкохолът спада към клас упойващи вещества, наречени седативи. Той се свързва с рецептори в мозъка, които пречат на невроните да излъчват електрическите си импулси. Твърдението, че алкохолът е седатив, често обърква хората, тъй като алкохолът в умерени дози помага на хората да се оживят и да станат по-общителни. Как би могъл един седатив да ви оживи? Отговорът се крие в това, че вашата повишена общителност е причинена от успокояването на една част от мозъка ви, префронталния кортекс, в началото на въздействието на дълготрайния ефект от алкохола. Както вече обсъдихме, областта на фронталния лоб на човешкия мозък ни помага да контролираме импулсите си и прави поведението ни сдържано. Алкохолът нокаутира първо тази част от мозъка. В резултат ние се отпускаме, не се контролираме толкова и ставаме по-екстровертни. Но това все пак си остава анатомично целенасочен седативен ефект върху мозъка. Дайте на алкохола малко повече време и той започва да действа като седатив и върху други части на мозъка, привеждайки ги в ступор, също като префронталния кортекс. С напредването на алкохолното опиянение започвате да се чувствате мудни. Мозъкът ви е обхванат от седативния ефект. Желанието и способността ви да останете в съзнание намаляват и вие по-лесно можете да пуснете състоянието на осъзнатост. Съвсем умишлено избягвам термина сън обаче, защото опоението не е сън. Алкохолът ви опоява. И вие не сте будни, но това не включва естествен сън. Състоянието на електрическа мозъчна активност, в което навлизате поради алкохола, не е естествен сън. То по-скоро наподобява лека форма на анестезия. И все пак това не е най-лошото във връзка с ефектите на вечерната чаша алкохол върху съня ви. Освен изкуственото си успокояващо влияние, алкохолът разрушава съня ви и по два допълнителни начина. Първо, алкохолът фрагментира съня, предизвиквайки множество кратки събуждания през нощта. Следователно, сънят под въздействие на алкохола не е продължителен, а в резултат не е и отморяващ. За съжаление, повечето от тези нощни събуждания остават незабелязани от спящия, тъй като той не си ги спомня. По тази причина хората не успяват да свържат консумацията на алкохол предната вечер с усещането за изтощение на следващия ден, причинено от незабелязаното нарушение на съня през нощта. Обърнете внимание на тази причинно-следствена връзка у себе си и от другите. Второ, алкохолът е един от най-мощните фактори, потискащи бдосъня, които са неизвестни. Когато тялото метаболизира алкохола, то произвежда отпадни вещества, наречени алдехиди и кетони. Конкретно, алдехидите блокират способността на мозъка да генерира бдосън. Това е нещо като мозъчна версия на спирането на сърцето, която възпира пулсиращите вълни на мозъка, които иначе пораждат съня с сънища. По този начин, хората, които консумират дори умерени количества алкохол след обед и или вечер, лишават себе си от сън с сънища. Тъжна и екстремна демонстрация на този факт може да се наблюдава при алкохолиците, които когато пият, не показват признаци за почти никакъв идентифицируем бдосън. Да се живее толкова дълги периоди от време без сън със сънища води до огромно натрупване на натиск за набавене на бдосън. Всъщност толкова огромно, че води до плашеща последица от тези индивиди. Агресивна инвазия на сънуването, докато те са напълно будни. Натрупаното налягане за бдосън избухва насилствено в будното съзнание, причинявайки халюцинации, делюзии и тежка дезориентация. Техническият термин за това ужасяващо психотично състояние е Делириум Тременс. Ако пристрастеният към алкохола влезе в програма за рехабилитация, и се въздържа от алкохол, мозъкът ще започне да пирува с бдосън в отчаян опит да възстанови това, за което толкова дълго е жадувал, така наречения ребаунд ефект на бдосъня. Наблюдаваме точно същите последици, причинени от излишното налягане за бдосън у хора, които са се опитвали да счупят световния рекорд по безсъние, преди този животозастрашаващ подвиг да бъде забранен. Не е необходимо обаче да използвате алкохол до степен на злоупотреба, за да пострадате от вредните последици от разрушаването на бдосаня, както доказва едно проучване. Спомнете си, че една от функциите на бдосаня е да подпомага интеграцията на спомените и асоциациите. Точно типа обработка на информация, която се изисква за освояване на граматически правила при ученето на нов език или за синтезирането на голям набор от свързани факти в интегрално цяло. Изследователи събрали голяма група колежани за 7-дневно проучване. Участниците били разпределени в едно от три експериментални състояния. На първия ден всички участници учили нова, изкуствено създадена граматика, подобно на научаването на нов език за програмиране или нова форма на алгебра. Това била именно такъв вид задача за запаметяване, каквато се знае, че бдосънят подпомага. През този първи ден всеки от тях научил новия материал почти идеално, с около 90% точност. После, седмица по-късно, участниците били подложени на тест, за да се разбере каква част от тази информация е била освоена през шесте междинни нощи сън. Разликата между групите била в типа сън, който си набавяли. В първата група контролното състояние. На участниците било позволено да спят по естествен начин и достатъчно дълго през всички междинни нощи. При втората група експериментаторите опиянили леко участниците точно преди лягане на първата нощ, след като били учили през деня. Дали им 2-3 шота водка, смесена с портокалов сок, постигайки зададено стандартно количество алкохол в кръвта, според пола и телесната маса. При третата група те позволили на участниците да спят по естествен начин на първата и дори на втората нощ след ученето и после ги опиянили, преди да си легнат на третата нощ. Забележете, че всичките три групи учили материала първия ден, докато били трезвени и били подложени на тест на седмия ден, също трезвени. По този начин всички разлики в запаметяването между трите групи не биха могли да се обяснят чрез прекия ефект на алкохола върху формирането на спомените или по-късното им извикване в паметта, а би трябвало да се дължат на увреждането на процеса на запомняне, което е настъпило в промеждутъка. На седмия ден участниците в контролното състояние си спомняли всичко, което били научили първоначално, като дори показали подобрение по отношение на абстракцията и задържането на знанията в сравнение с първоначалните нива на научаване, точно както бихме очаквали при добър сън. За разлика от тях, тези, чийто сън бил подправен с алкохол на първата нощ след ученето, получили нещо, което може консервативно да се обясни като частична амнезия няколко дни по-късно, забравяйки над 50% от всичко научено първоначално. Това съвпада с доказателствата, които обсъждахме по-рано. Тези за безпрекословната нужда на мозъка от сън през първата нощ след учене за целите на обработката на спомените. Истинската изненада дошла с резултатите на третата група участници. Въпреки че си набавили две пълни нощи естествен сън, след първоначалното учене, потапянето на съня им в алкохол на третата нощ довело до почти същата степен на амнезия 40% от познанията, които се постарали толкова усърдно да запомнят през първия ден. Били забравени. Нощната работа на бдосъня, който обикновено асимилира сложно заучено познание, е била повлияна от алкохола. По-изненадващо вероятно е било осъзнаването, че мозъкът не приключва с обработката на познанията след първата нощ сън. Спомените си остават опасно уязвими при всяко нарушаване на съня, включително и поради въздействието на алкохол. Дори и три нощи след научаването, въпреки предходните две нощи естествен сън. За да поставим това в практичен контекст, нека да кажем, че сте ученик, който учи усърдно за изпит в понеделник. Вие прилежно учите през цялата предходна сряда. Приятелите ви виканят да излезете същата нощ да пинете. Но вие знаете колко е важен сънят така че отказвате. В четвъртък, приятелите ви отново ви канят да пинете по няколко питиета вечерта, но вие за всеки случай отказвате поканата и спите дълбоко и втората нощ. Накрая идва петък, третата нощ след вашата учебна сесия, и всеки излиза да пине и, и да се забавлява. Разбира се, след като сте били толкова усърдни да спите през първите две нощи след ученето, сега можете да му отпуснете края, уверени, че тези спомени вече са на сигурно място и са напълно обработени в хранилищата на спомените ви. За съжаление, това не е така. Дори и сега консумацията на алкохол ще отмие голяма част от наученото. И може да ви го отнеме, блокирайки съня. Колко време трябва да мине, преди тези нови спомени да са в безопасност? Всъщност все още не знаем, въпреки че в момента провеждаме проучвания, които продължават много седмици. Това, което знаем обаче, е, че до третата нощ сънят не е приключил с грижите си за тези новопосети спомени. Когато представям тези открития на лекции пред студентите ми пред последна година, изтръгвам от тях ясно доловимо да ръмжене политически некоректният съвет, който бих дал, но разбира се, никога няма да го направя, е следният – отидете в бара за по едно на сутринта. По този начин, алкохолът вече ще бъде изхвърлен от организма ви, преди да си легнете. Като оставим на страна хитрите съвети, каква е препоръката, що се отнася до съня и алкохола? Трудно е да не звуча като поритан, но доказателствата по отношение на вредните ефекти на алкохола върху съня са толкова силни, че да постъпя по друг начин би означавало да направя лоша услуга и на вас, и на науката. Много хора се наслаждават на почаша вино на вечеря, че дори и на аперитив в последствие, но на черният ви дроп и на бъбреците ви са им нужни много часове да разградят и да изхвърлят този алкохол, дори да сте някои с бързодействащи ензими за разграждане на етанола. Алкохолът вечер ще увреди съня ви и неприятният съвет за въздържание е най-добрият и най-честният, който мога да ви предложа.